Кант за динамичното оптимиране, мяко канем в тая школа по програмиране, да видим да поговорим за динамично. Сигурно много от вас вече са ползвали. Колко от вас са писали в динамично нещичко? Всичките. Супер. Значи трябва да минем по-бързо през интердакциите, да стигнем до някакви по-готини задачки. Аз съм подготвил една тема от един курс, който правим в Софтуерния университет по алгоритми. Те са там два курса, структури от данни алгоритми и са доста сериозни. Може да ги видите на видео, ги има безплатно. Ще ги намерите само, да търсите софтуерни алгоритми. И в тая тема минаваме през доста неща. Обедничко ми е, затова някои неща ще ги прецъпна по-бързо, за да се съберем, нали? Така имам само 3 часа, доколкото аз спомням. И така, малко ще го поразгледаме девайкъм, каква е разликата между разделяне на динамичното оптимиране. Ще тръгнем с много простички неща, числа на Фибоначи, които знаете ли много са прекалено просто, но ще видим как всъщност топ-даун и ботъм-ап изчисленията могат да се случат. И ще въведем техниката memorization или запаметява, както аз превеждам на български. След това ще тръгнем с по-лесни задачки от сорта на най-дълга на увеличаваща се редичка. След това как една друга задачка, където се местим надолу и надясно една матрица и търсим най-големия път. След това ще минем до малко по-сложни неща, като zero subset проблема, Longest Common Subsequence и задача за раницата. Има ли някой, който ги знае всички тия неща? Еми, много си напред на уча. Да, аз гледам средното ниво. А, ти всъщност беше и на курс, да. Всъщност, да, той е долу горе също. И така, ще ги поразкажа тия неща. За много от тях имам готови примери. Source Code. Дори имам стъпка по стъпка, ще ви дам разписано да си го имплементирате. Единствено, че правено за C-Sharp ще трябва леко да се адаптира. Вярвам, че ще успеете да го прочетете, защото е, нали знаете, C++ е, C-Sharp е C с 4 плюса, пък C++ е C с 2 плюса. Мисъл, плюс, като ги наредиш, става C-Sharp. Абе, демек, няма голема разлика. Освен, че там някой друг клас, примерно, множество ползвам, тук се ползваш STL-сет, нали, нещо такова. И хештабица, това са двете неща, които не са директно едно към едно. И така, разделяй владе, какво беше? Значи това е една техника в програмирането, при която цепиш проблема на парчета. Типичният пример е... значи цепиш проблема на парчета, само че не са препокрива. Примерно, както... сега няма влизам в детайли, но да кажем merge sort, нали? Как правиш сортиране чрез сливане? Взимаш масива. Разделяш го на лява част и на дясна част. Лявата част я сортираш и дясната част я сортираш. Накрая ги сливаш сортирането. Има хитър начин за сливане in place, малко сложничък е алгоритъма, или пък може да сливаш в отделен. В смисъл, като имаш два сортирани, ходиш в левия и десния и взимаш по-малкия и го напендваш към един списък. Така, merge sort-а всъщност какво прави? Разделя проблема на два незасичащи се под проблема. И това, тая техника се нарича разделяй владей в програмирането или divide and conquer е в английската литература. Освен тая техника има и динамично оптимиране, при която пак разделяш проблема на парчета, само че те са засичащи се. Тоест, както ще видим след малко, от всички малки проблеми решаваме големи. Тоест, концепцията в динамичното е, че ако трябва да реши задачата за размер N и си е решил за N без 1 и за всички преди това, може да направиш от тях. Нещо, което се получава, така и сега за merge sort няма да се занимаваме, но долу-горе знаете за какво става дума. Цепим на две, сортираме лявата от лявата до средата, от средата до края и след това съединяваме двете половинки. Това съединяване е гадно. Има алгоритъм, но е малко по-гад. Няма да се занимаваме с това. Някои други приложения на девайка на Сенквера, просто прави правя. QuickSort е подобен, пак цепим на две, само че не знаем колко са големи лявата и дясната. Така, половина, тя не е и половина, с различен размер. QuickSort взема случайно число и левите ги слага от ляво на това число, десните от
по-големите от дясно, ханойските кули правили се, където трябва да се променят. Значи, ханойските кули са кули с едни такива вертикални цилиндри, един на друг, в които обаче не можеш да слагаш от по-голям, можеш да слагаш по-малък, обаче обратно не може. И всъщност трябва от тази кула тук да се премести, да кажем тук. И се оказва, че това е някаква дива рекурсия. Местиш това тук, това тук, после връщаш това тук, после взимаш по-голямото и те са повторяеми процеси. Много готвен става с една рекурсия. Рекурсия ползвате ли? Да. Добре, ще ви трябва. Динамичното оптимиране има два подхода, както ще ги видим. Един е да се мъчим отдолу нагоре да смятаме на знакша, т.е. от известните към неизвестните величини. А втория вариант е рекурсивно да работим и там тръгваме от решението на задачата към подзадачите, подзадачите и подзадачите, достигане на единичните случаи. И сега, това са divide and conquer и сега тръгваме вече с динамичното оптимиране. На английски го наричат динамично програмиране, dynamic programming. На български му викаме динамично оптимиране. Оптимиране, само да спомена, че има и линейно оптимиране, има и нелинейно оптимиране, още много неща, има там числени метри, няма се занимаваме с тях. Аз на времето съм бях нещо зачел и се оказва, че не ми вършат никаква работа за олимпиадите, така че няма нужда. Може би аз забравя да спомена, за мен състезавал съм се много давно. В четвърти клас започнах и почна да ходя по олимпиадите. Тогава бяха още правци. Първото ми състезание беше на смак. Манял съм байков. Аз съм битов компютър. По коя година е било? 95-та. Не, по-рано ще е било. 92-та. Нещо е такова. И така състезах за 10 години. Писах ей такива неща. Динамично оптимиране. Графи даваха много по наше време. Чат-пат геометрия, как беше много да. Аз не разбирам математика, никога не съм бил добър математик. Каквото и да ви говоря, помага, но не е задължително. И бях стигнал там до международните олимпиади и т.н. Добре, си е толкова отклонение. Да, аз всъщност не се занимавам с такъв тип програмиране алгоритмично от 15-20 години насам. Така че ако има нещо по-ново, казвайте, може да съм изтървал, сега се занимавам с PHP, JavaScript, React, е такива истории. Асинхронно програмиране. Там, динамичното, връщаме се на него. Как работи? Имаме една задача, разцепваме на проблеми, от решенията на проблемите решаваме голямата задача. Това нещо се нарича оптимална подструктура. Значи твърди се, че за една задача има динамико програминг решение, тогава когато съществува оптимална подструктура на проблема. Тоест, ако има начин как да разцепим този проблем на такива парчета, че ако те са решени, може да сглобим големия пъзъл. Това не е валидно за всички задачи. Например, ще ви кажа една задача, която не може да се направи така. Това е задачата за Хамилтоновия цикъл или всъщност имаме един граф. Знаете какво е граф, нали? Да. Търговският пътник трябва да мине през всички градове и да се върне в същия, защото ходил на пазар. Има 20 града, трябва да мине през всеки един от тях и да се върне в началното положение, без да ги повтаря. И на всичкото отгоре, може да усложним, трябва да извървим минимален брой километри. Нали разбирате, тая задача е добре известна оптимизационна задача, която до ден днешен, 2016 година, не е решена от никой за големи S. Тоест, имаме 1000 града и да кажем там 200 000 пътя между градовете, тая задача няма добро решение. Има приблизителни решения, има някакви алгоритми, но няма. И тя се води от тея, може да си ги чували NP пълни задачи. Нали? Като видиш NP complete, значи това е една задача, дето може би няма хубаво решение. Така, динамичното оптимиране атакува или по-скоро дава решение на задачи, които са могат да се разделят на подпроблеми. Пример за такава е примерно задачата за раницата, която ще решим накрая. Имаме една раница, имаме едни предмети. Всеки предмет има цена и тегло. Раницата събира, да кажем, 15 кг.
И може да пъхаме предмети. Ето сега, този телефон трябва да струва много, обаче малко. Нали? И ако имаме раница и една стая с предмети, кое да напълним, така че да е максимална цена и да не скъсаме раницата. Тая задача може да се реши с динамично оптимиране и тя е последната за днес. Други задачи са, да кажем, разни за редици от сорта на да намерим най-дългата нарастваща редица в масив. Т.е. да извадим няколко от елементите на масива, максимален брой, така че да бъдат нарастващи. Всъщност аз имам много хубави картинки. Общо взето, динамичното оптимиране трябва да набараме под проблемите, ако можем. При голям брой решаване на такива задачи, общо взето човек става автоматичен и почва да ги вижда, те да се кажат тия неща. Аз на времето, например, бях решил там 50-60 задачи по 2-3 начина, всяка от тях, и после почна да ги виждам някакси на състезанията и да ги измислям и да виждам, аха, тая е като матриците, аха, тая е като, примерно, редиците, аха, тая пък е нещо подобно. Много дава по олимпиадите, всъщност май неща да са ми на състезания да няма нито една задача от това клас, нали? Аз като се съсетя, по наше време, минимум една от задачите беше динамично оптимиране и така. Всъщност имаме под проблеми, трябва да имаме оптимална субструктура, която е много интуитивна. Сега там на някакви математици могат ви докажат разни теореми, работи. Аз бягам винаги от това нещо, защото ни носи стойност. Стойността е да решаваме много задачи и да се научим да ги виждаме без да ги мислим. И така, Девайтен, към кой я прави, разделя проблема на непрепокриващи се под проблеми, а динамичното ги прави с засичащи се проблеми и често път се ползва една техника мемоизация. Сега мисля да спирам толкова с тая куха теория и да минем към конкретни задачи и малко код. Код се съобщим. Програми. Тръгваме от една много, много простичка задача, редицата на Фибоначчи. Тя е много елементарна, всеки сигурно е права. Там всъщност има едни числа, в които първото е 0, второто е 1, а всяко следващо е сумата на предходните. Тоест, ето сега това 13 е сумата на 5 плюс 8. Тия двете, като ги съберем, дават 13. И имаме, както ги наричат математиците, рекурентни формули или както ги наричаме в програмирането, рекурсивни зависимости, че F0 е 0, F1 е 1, Fn е предното, Fn минус 1, минус n минус 2. Защо ви давам тази задача? Защото тази задача всъщност може да се изчисли по няколко начина. И в зависимост по начините, по които ние изчисляваме тази задача, ще получим първо различна ефективност на алгоритма. Тоест, някои начините просто ще зависнат като време. А останалите начини ще илюстрират те наречения подход отгоре надолу и отдолу нагоре, който ние после ще пишем в задачите. Тя е просто много лесна. Сега, подход отгоре надолу, тук цветовете са ми избягали, обаче да ви кажа едни древички такива неща. Подходът какъв е? За да изчислим Фибоначчи от 4, трябва да изчислим Фибоначчи от 3 и от 2 и ги сумираме. Дали така? Рекурсивно. Ако това е една функция на C++, казваме Fib от n, return Fib от n минус 1 плюс Fib от n минус 2. Когато викаме от 3, то ще извика от 2 и от 1. Нали така? Ако викаме от 2, то ще извика от 1 и от 0 и това се получава в левия план на дървото и в десния, въпреки че то спрямо всяко едно годно. Всеки един елемент на дървото има ляв и десен. Това, ако го нарисувате малко по-голямо, например Fib от 20, няма ви стигне листа. Защо? Ами защото са много. Тоест, ако смятате тая функция чисто рекурсивно, директно както е дадена, се получава един експоненциален процес. Т.е. процес, който на всяка стъпка се удвоява, нали? Както две на едната експонентата, експоненциалната функция. И всъщност, ако смятате директно рекурсивно отгоре надолу, тая програма ще зависи.
за да се оправя този проблем, се ползва една хитра функция, която се нарича хитър подход или методика, която се нарича memoization, без R. Memoization. Значи Google, даже речник официално твърди, че няма такава дума, а всички компютърни книги, нали, по алгоритми има, не е memorization, а memoization. И така, ще видим след малко. Само да разгледаме и другия подход, той е отдолу нагоре. Значи как смятаме Фибоначи? Смятаме 0. Фибоначи от 0 е 0. Така е по дефиниция, нали така. Функцията на Фибоначи от 1 е 1. Така е по дефиниция. Имайки 0 и 1, може да сумираме и да намерим 2. Ето го. Имайки 2 и 1, може да сумираме и да намерим 3. Имайки 2 и 3, може да сумираме и да намерим 4. Ето я тъй наречената оптимална подструктура. Или всъщност, за да решим задачата за N, това може да стане много лесно, ако вече сме я решили за всички N, които са по-малки. Т.е. да я решим за 10, ако сме решили задачата за 1, 2, 3, 9, много лесно може да сметнем 10. Пак да кажа, това не е в сила за всички задачи. Ако беше в сила за всички задачи, всички задачи тяха да имате такова елегантно хубаво решение, но това не е в сила за всички най-често оптимизационни задачи. Какво означава оптимизационна задача? Нещо от сорта на намерете най-късия път, намерете начина да стигнем от точка А до точка Б с най-малко завои. Нали? Той е вид задача, най-малко, най-много, намерете ето как да напълним раницата с най-голяма стойност. Това се нарича оптимизационна задача. Някои оптимизационни задачи могат да се решат гриви. Примерно, ако имахме дробна раница, пъхаме вътре най-скъпите предмети и накрая цепим телефона на 2 и вземаме парченце. Да, няма, понеже не може да цепим телефона на 2, нали? Това се нарича целочислена раница. Там вече тази задача за раницата се решава с динамично оптимиране. Дадох ви и другата задача, която не се решава никак. Задачата за как да обиколим всички градове в един град и да се върнем в началния, без да ги повтаряме, нямаме право да минаваме през един град два пъти, и сумата да е най-малко извървени километри. Нали? Може да се представи, тръгвам с кола от Видин и трябва да обиколя цяла България, да отида там през 20 града и да се върна пак във Видин, без да повтарям градовете и да изразходвам най-малко километри. Тая задача няма решение нито по този начин, нито по другия, нито по третия. Какво правите? Пробвате и там режете клоните, които са без перспективи. Общо взето, там разни генетични алгоритми и подобно. Да се върнем тук. И така, как може да направим тези изчисления на задачата за Фибоначи? Ето ви малко код. Как би го написал един начинаещ, който не е виждал? Казват му Фибоначи, изчисли Фибоначи от N. Супер. И ако е 0, върни 0. Ако едно върни едно, иначе върни сумата. Супер! Какво става в този момент? Пускаме го от 4, то вика от 3. Вика рекурсия, връща се, вика от 2. Вика рекурсия. Какво се получава? Фип от 0 се смята един път, два пъти, фип от 1 се смята три пъти и така нататък. Ако не е 4, а 40, буквално заспива. Ако искате го пробвайте, но бързо се вижда, че това нещо не работи. Защо? Ами, защото някои клони от дървото, те се повтарят с няколко много пъти, нали? Получава се N на степен 1,6, между другото, сметнали си го там някакви математици, т.е. не на степен 1,6, 1,6 на N, сложност на алгоритъм, знато ли ви? Броя стъпки, които прави. Тази програма при число N прави 1,6 на N-та степен, което е достатъчно бързо расте, за да не може да сметнете за 100, например. Другият въпрос е, че за 100 ще ви трябва дълги числа, защото това е достатъчно бързо расте, за да не се събере в int long и long long, какви бяха там. Имате тук на ситност, плюса 64 битов long, нали?
Някакви вградени дълги числа нямаше, нали? Вградени не. Има при някакъв компютър има 128. При някакъв, да. Окей. Okay. Но в C-Sharp има Decimal, има и Big Decimal, който се вече там. Колкото си искате долар. И сега, как може да решим този въпрос, за да ходим само по тая част от дървото, тая функция минава през всички тия парченца на това дърво. Нали? То случайно е изчислително дърво. Лявото N-1, N-2 да кажем, и дясното N-1 или наобратно беше. Какво може да направим? Слагаме един масив мемо и казваме, ако нещо с този видеорежим не ми работи правилно, зума, правим един масив мемо, който ви казва, сметнато ли N? Ако има 0 там, значи N не е сметнато. N-то число на Фибоначчи. Ако има 1, значи е сметнато. И почваме с FIB от 4. Викам сметни ли FIB от 3? И това отива и бъркат масива. Сметнато ли е FIB от 3? Не. Добре. Викаме рекурс. FIB от 2. Сметнато ли е мемо от 2? Има ли нещо на втора позиция? Няма. 0. Така, стигаме до FIB от 1. Тогава FIB е 1, return 1. И когато сметнем едното число на Фибоначчи, ние го записваме на позиция N. И всъщност в един момент какво ще се случи? FIB от 1 ще сметне, то връща директно 1. Фибоначчи от 2 ще запише на позиция 2, тук мемо 2, равно на сумата на предните 2, 0 и 1. И това ще запомни. След това другото ще се запомни, след това следващото ще се запомни. И в крайна сметка това Фибоначчи ще стигне до линейност. Или с прости думи, направихме рекурсивна функция, която обикаля елементите на едно силно разклоняващо се дърво, което има експоненциален брой нолдове. Как се превеща на български? Възди. Експоненциален брой. Или са тия, които са накрая. Не така бяха, имаше вътрешни нолдове. Нещо съм с английския по-близък. Да. Го направихме линейно. И сложността на този алгоритъм тук е линейно. Мога да ви го покажа. Сега ще превключа в едно Visual Studio и ще отворя едно Fibo. То го няма ли това, бе? Няма го. Добре. Супер. Значи ще го вземем и ще кажем добави... New Project. Аз съм малко Windows G, но не се притеснявайте. Това не е толкова вредно, нито страшно, колкото някои си мислят. И мога да кажа, отпечатай ми Фибоначчи от, да кажем, Фибоначчи не Фибоначчи. 10. Така, Фибоначчи от 10. И тук ще ни трябва static int memo равна new int от... Ще сложа достатъчно голямо. Хе-хе, това трябва пък да е static. Добре, това са някакви синтакси на езика. Ху става, бе, пич? То това било int, трябва да е decimal. Decimal е 128 битов тип. Просто побира по-големи. Някой каза, че C++ има 128 битови. И вижте какво става. Фибоначчи от 10, Ctrl F5, компилира, смята го 55. Фибоначчи от 20, плюк веднага си го сметна. Нали? От 30, плюк веднага си го сметна. Супер. Аз мога даже до много, бе, до 50. До много мога ги смятам, не растат чак толкова много. Нали, така. Малко отрязвам. Какво става, ако махна този ред с запаметяването? Ctrl F5, чао. Може да починим, път пуши цигари или там пи кафета. Може да отиде. Това нещо просто зависва. Защо зависва? Ами може да видим. Може тук да добавим едно отпечатай ми N. И вижте какво прави това нещо. Не вижте. То пък отляво отрязаната част. Смята 1, 2, 3, 1, 2, 3. И от време на време смята някакви смислени. Обаче, нали сеща за сметни Фибоначчи от 20,
колко бройки нули единици има, колко листа сумира, нали? Само се сметнете, че в крайна сметка ето това число, което се получава. Сега сложихме меморизацията. Ето толкова събирания на числа има. Опа. Така. Добре. Нищо. Това число не мога го прочета. Но е 12 трилиона, или какво е? Милиарда. 12 милиарда. 12 милиарда пъти е сумирало единичката. Не. Как ще се получи? В другия случай, аз какво казах? Вижте какво се получава в другия случай. То се опитва да сметне 50. От 50 идва на 49. Сметнато ли е не? Дай да отида на 48. Сметнато ли е не? И стига до 0. Сметнато ли е 0? Да. Стига до 1, смята го и го запомня. Стига до 2, смята го и го запомня. И така нататък. И всъщност, колко е сложността? Очевидно 2. Нали? Тоест, или не е. Ето това нещо се ползва много в динамичното оптимиране, ако го имплементирате рекурсивно. Това нещо, което ви показах, се нарича memoization. Има го и в Wikipedia. Пак казвам без търне, да не се бъркате. Мемоизация, техника, оптимизационна, дъра, за запомнене. И така, продължаваме нататък. Как може да го сметнем отдолу нагоре? Ами, правим си един масив, който има Fibonacci на един числа. Тръгваме от 0, слагаме 0. Първото число е 1 и след това тръгваме от 2 нататък и просто сумираме. Това е може би най-лесното, най-очевидното. Някой би казал, защо за Fibonacci да пиша рекурсия? Ами, защото мога, например, или защото ми е по-интуитивно, или защото, нали? Сега, моят съвет е, ако има очевиден начин да сметнете някаква редица, така, директно с 1-2 цикла, ползвайте не. Няма нужда да се строите живота с рекурсия. Рекурсията е по-сложна първо като концепция, по-трудно се дебъгва, защото като е exception, къде точно, на кой клон, нали, къде си, по-трудно се проследява. Освен това, всеки път, като викате рекурсия, във стека се вкарва един return адрес, всички тия параметри се пъхат в стека. Знаете ли какво става? Значи, пъха се едно интент, 32 битово число, нали? Зависи от компилатора, някой път е 64 битово, пъха се в тъй наречения системен стек. След това се извиква рекурсивното извикване. След това има един адрес в паметта, на който се прави jump. Не знам колко това знаят как работи процесора. В процесора няма цикли, няма такива неща, има само сравнение и jump. Условен и безусловен преход. Това е на ниво процесор. Тоест, ако това е 0, върни се, демек от един адреса, който е на върха на стека. Нещо от сорта. Нещо от сорта става. Сега да не влизаме в асемблер, но който му е интересно, айде сега малко да ви дам нещо, което не сте виждали. Идваме ето тук, F5. И казваме debug Windows Assembly. Assembly, виждате ли някъде? Disassembly. Ето това. Тук е програмата ми на Assembler, само че е малко дребна. И всъщност, вижте какво става. Сравнява се това с 0. Compare. Jump if echo на този адрес. Това е ваша код. Компилатора го крил това, но отдолу е това. Отдолу всичко е сумиране на числа, проверки и условен преход и безусловен преход. Добре, няма да ви разконцентрирам. На Олимпиада може и да не ви трябва да знаете как е асемблер, но някой ден, ако търсите максимума на перформанса, може да се замислите на това как работи процесора и защо итерацията в нормалния случай е по-бърза от рекурсията. Итерацията на всичкото отгоре няма да прави 2n, а ще направи точно n, нали? Което е точно два пъти по-бързо. Нали? Константата е по-малка важна, знаем от анализа на сложност, но все пак. Добре, закривам тая част, защото имаме още много. Това е bottom-up. И какво се получава? 0, 1, 2, оттам се смятат, нали? Поред.
вече ги разказах, сложностите при това рекурентното, видяхте как забива при големи числа, без меморизация, сметнали се тук, че 1,6 на N. Защо? Защото лявото дърво е малко по-дълбоко от дясното, нали? Тоест не са 2 на N, винаги са разцепна на 2. Така, сметнали се го математици, аз си признавам, аз това не мога сметна и не ме интересува. Има си книги за това. И така, стигаме до следващата задачка. Само ще кажете кога правим почивка, защото аз съм свикнал като седна да пиша 10 часа, 12, 14, това с почивките не е моя стил, обаче ви се обаждате. И така, ще решим една лесна задача за загрявка. Тя се нарича най-дълга увеличаваща се подредица. Каква е идеята на задачата, същността на задачата е, имаме редица от числа. И от тези числа трябва да изберем подмножество, например ето тези, които са нарастващи, т.е. всяко следващо е по-голяма, 5 е по-голяма, 3, 6 е по-голяма, 5 е така нарастваща подредица, така че да е най-дълга, да има максимален брой елементи. Тази задача може да ви дадете по друг начин. И то е следния. Имате един масив, изтриете минимален брой числа от него, така че масива да е подреден по големина. Същата задача, просто е формулирана по друг начин. Абсолютно същата. Защото тия, които ги пропуска, всъщност съм ги изтрил, нали така? И тази задача по някой път има няколко решения. Нали? Обикновено ви казвам, дайте най-малкото решение. Защото, нали, когато има много решения с 4 елемента, кое? Или ви казват, дайте едно от тях и ви проверяват с чекер, жълтицо, или ви казват, дайте най-малкото, но проверяват с тестата, както аз правя. Обикновено, защото не ми се пишат чекери. Така, как се решава тази задача? Първо да кажа, че има N-log-N решение. Ние ще разгледаме по-тъпото решение N квадрат, защото е по-простичко. А за N-log-N може да видите в Wikipedia или някъде по... Ви откъде четете тия работи? Интернет ли ви е основния източник или... По-скоро PDF-та. PDF-та на кого? На книги. От книги, олимпиади и такива. По мое време беше от руските книжки, ходихме в библиотеката, руснаците приписваха от американците, хубави книжки, превеждаха ги на руски, даха ги почти без пари и така, защото тогава да дадеш $100 за книга беше, се едно дадеш тя 1000, нещо безумно. И така, как се решава тази задача? Много простичко. Да кажем, че сме решили задачата, значи тук номера един е да не работим с елементи, а да работим с някакви функции, които ние дефинираме. Ние казваме, че в лен от хикс пазим дължината на най-дългата редица, която завършва в хикс. Например, от първите 7 елемента най-дългата редица има дължина 5. Или всъщност ето това ни е редицата. Нали така? И казвам, колко най-много мога да направя, ако завърша ето тук? И аз казвам, ми един елемент, вземам тройката. Колко най-много мога да направя, колко най-дълга редица мога да направя, ако завърша в 14. Ами, взимам това 14 и ходя наляво, нали? И взимам най-голямата стойност от долния ред. Тук е 2, нали така? Взимам, идвам тук. Колко най-дълга редица мога да направя, която завършва в този елемент 5? Ами, мога да проверя наляво и да намеря елемент, той елемент, който е по-малък от 5, в случая тройката, и който има най-голямо число отдолу. Защото ако до 3 е 1 и добавя 5, стават общо 2. Е сега тук, ако сложа 12, ходя наляво и намирам елемент, който е по-малък от 12, защото 12 ще бъде негово продължение. И ако той има стойност 7, значи като добавя 12, ще станат 8. В случая елемента ми е 5, и ето това е динамично оптимиране. Защо? Защото имаме една функция, която, ако сме изчислили всичко до n без 1, може да изчислим n. И това е в случая функцията, сме я кръстили len. Аз тук ги правя по-програмистки казано и по-малко математически казано, но ето тук съм изкарал цялото нещо до края. И се вижда, че
А в елемент 8 може да получим редица с 6 елемента, в елемент 9 може да получим пак с 6, в 10, що едно се получава? Ами... Ще имаме малко. А, защото е едно е стойността, да, на позиция 1 и няма как. Няма по-малко. И всъщност, функцията, която смятаме, може да се дефинира рекурсивно по ето този начин. Правим функцията от хикс. Елемент от хикс дава дължината на най-дългата нарастваща редица, която завършва в елемента хикс. И тя е едно, т.е. взимаме елемент хикс, затова получаваме едно, плюс най-готиният елемент на ляво. Най-готният елемент на ляво е той, който е по-малък, защото може да е така е по условие, за да нараства редица и така. И сега въпросът е как може да го решим. Това е очевидно. Единият вариант е чисто рекурсивно. Казваме сметни елемент 20 и това казва дай ми елемент 19, дай ми от 17, нали? Както ще го начиш, нали? Така ще получим. Това ще вземем предните и може да направим мемоизация. Аз това тръгна с това нещо. Ето как може да го имплементираме. Това е отдолу нагоре. Смятаме елемент 1. Имайки първи елемент, смятаме втория. Имайки първите два, смятаме третия. Имайки първите три, смятаме четвъртия. Как? Четвъртия елемент сканираме на ляво и взимаме най-изгодния и правим едно плюс най-изгодния. Нали така? Това е bottom-up, т.е. без рекурсии, без такива неща. Тук идеята не е да ме научи на 2-3-4 задачи, защото на състезание да издадат задача в чист вид е рядкост. Нали? Журито работата им е да направят задачата по-различна, не като на украинската олимпиада, не като нещо, което има в учебника. Ще ви кажа, тук беше отръгнал с една моторетка, по едни хълмове, обикалял, събрал ябълки и накрая сметнете колко кошници ябълки, нали? И отдолу, ето това. И аз съм правил задачи много пъти и аз така ги правя, за да може човек да се научи да отсява хубавата информация от ненужната. Или това се нарича математическо моделиране в най-простите света. Да, ако имаме първите хикс без един елемент, може да сметим хикс тя. Как? Виждаме кое число от хикс, търсим всички числа по-малко от хикс в ляво от него и от тях взимаме най-дългата редица. Тоест имаме две функции, едната е или две. Едното е дължините, а другото е със стойностите, нали, в масива. Беше ни трябва два масива, просто казвам. В единия масив пазва началните числа. В случая на тая картинка се нарича SetQ, като sequence, а в другия масив са най-добрите дължини. И имаме тук, втори парал в тия числа, виждаме всички по-малки, вземе най-голямото и тук плюс едно. Абсолютно елементарно. Сега ще продължа с другия процес. Всъщност, как може да го имплементираме това? На C++ ще стане почти същото. Това би могла да е разликата. Ами на C++ има една огромната потия, безумна, че масива не се знае дължината, нали така? Масива не знае колко е дълъг. Не е ли така? Масива не знае колко е дълъг. Самия масив не знае, но ние се знаем. Обаче, да, и с това, ако забравиш колко е, може да излезеш. Да. Е, как ще не е така? Писал съм на C++, може да е било при 15 години, но съм писал. Масива ли се знае дължината и ми карате N и правите цикла до N. А в C-Sharp, Java и другите езици, всъщност всички други езици, без C, PHP, Java, JavaScript, Sharp, C++ и т.н. Както е, това са детайли. Не казвам, че е лошо, просто нали трябва. Се има предвид, че той път някъде не е едно към едно. Това е N. В случая дължината, не знам колкото е броя на тия числа. Минаваме, търсим наляво два вложени цикъла. Очевидно е N квадрат, защото и двата са до дължината. Едното е до дължината, а другото е до текущия елемент наляво. Значи какво се получава? N по N минус 1 върху 2, нали? Нещо такова беше. Какво? От N квадрат. N квадрат върху 2. И нали? Първото е... Така, добре, това е очевидно. Сега осложняваме малко нещата.
Все пак това не решава задачата. Задачата, спомняте ли си това беше? Ага. Задачата беше, дават ти редица като вход, това ти е хода, и трябва да получиш друга редица като изход. Ние не сме стигнали до там, нали така? А, не сме стигнали до там. Какво правим? Ами всъщност, за да вземем и самото решение, всеки път, когато към една редица закачваме друга, пазим предходната стойност. Всъщност можем с още едно допълнително масивче да знаем откъде сме дошли. Ето сега, тук казваме. На индекс 0 има позиция 3, най-дългата редица, която завършва в 3, е с дължина 1 и тя не е продължение на никоя друга, минус 1. Предшествие. На първата позиция кръгово е 14 и той 14 е дошъл откъде от 3. Нали така? И тук пазим индекс. Това нещо се нарича обратен свързан списък. Нали така? То се получава нещо от дърво всъщност. Всеки елемент се знае предшествие. И всъщност какво правим? Когато смятаме да тази сме тук на 7, на 7 позиция, където е числото 9, ходим наляво и намираме всички числа, които са по-малки от 9, и от тях намираме това число, което има най-голяма стойност. В случая това са една осмица тук, до която са 4 въверища на растъщи, и е тая 15-та пак са 4, ама тя не ги върши работа. Значи другите, да, само тая четвърта. И ги завъртваме. Абе, пазваш предходни индекс. Тоест, имаш вече три масива. Единият си ти началните числа. Вторият си ти най-дългата редица, завършваща в елемента Х. На позиция 7 има най-дългата редица, завършваща в този елемент 7, който случай 9. И още един масив, откъде съм дошъл? За да може в 9 тук да направя редица с дължина 6, откъде съм дошъл? Ми дошъл само школа. Браво е, как хубаво ми напомня това. За да дойда, за да получа тук 6, съм дошъл от ето тук, където имаме редица с дължина 5. Тук предходният елемент е кой? Позиция 5. Това е събитие. От нея предходният елемент кой е 2. От него кой е 0 и от 0 е кой е минимален. Можем ли това лесно да го добавим? Ами много лесно. Всеки път, когато ето тук в... Всеки път, когато ходим наляво и намираме най-хубавия предшественик за текущия елемент, пазим дължината е предния елемент плюс 1. И пазим предходния елемент. Можем това да го запаметим. Лесничко е. Оттам нататък как го възстановяваме? Ходим отзад напред. Отиваме в последния. Тук е с някакви списъци направим, може да бъде направен с елементарен масив, който после се отложи отзад напред. Защото те ще се получат отзад напред. Как ги възстановяваме? Ами да кажем, че тръгваме от тук. От 7. От тази десет. Печатаме елемента 10. Тук имаме 7, отиваме на 7 позиция, печатаме елемента 9, тук имаме 6, отиваме на 6 позиция, печатаме елемента 8 и така. И ще ги получим отзад напред. Тоест, ако се върнем на основната задача, тук ще ги получим наобратно. 7, 6, 5, 3. И трябва само да ги ревърсим, тоест да ги запишем в едно масивче и списък, че на всичко с това ползвате. Лист, вектор, вектор, вещ, да. Един вектор, предполагам, че има ревърс или поне ревърс итератор, на това неща имаш някакви истории. И така, добре, имате ли въпроси по тая част? Знаете ли какво мога да ви дам? Между другото, от днескашната тема съм ви приготвил няколко интересни неща. Едно от тях са тъй наречените лабове. Лабове наричаме готови такива като туториал, стъпка по стъпка, в които такива описания, които ви може да си ги следвате. И тук първата част е да направим Long Increasing Subsequence. И тук е обяснено стъпка по стъпка, само че е с C-sharp съм го направил, защото това е. Абе сега да не се лъжим,
не повече от 5% от белия свят пише на C++. Това е хубав език за състезания, бърз е, да, за игри се ползва и за специфична задача, ама по нормалния свят не се ползва. Пише се на C-Sharp, на Java, на JavaScript, на такива неща. Както е, това няма никакво значение, но ето това мога да ви го дам. То е стъпка по стъпка как може да направим тази задача. Само че на всичкото отгоре има юнит тестове. Тоест тестове, ако ви е вярно, имаме тестове, както в Джаджа, само че са ти във Visual Studio. Виждали сте юнит тестове? Това са тестове, които са вътре в... Значи, когато се прави софтуер, се правят два проекта. Един е самия код, програмата, а втория е код, който тества програмата. Все едно, когато правим софтуер, се правим и джъдж системата. Тя не е прилична. В случая журито прави за вас джъдж системата. Когато сте във фирма и правите софтуер, който трябва да работи, ви сте и журито, ви сте и програмиста. Понякога сте и клиент едновременно. Понякога клиентът е някой друг, той е дал пари, иска да работи. И ви си правите тестове. За това нещо има готови юнит тестове, които... Айде ще ви пусна. Не е лошо да поназнаевате малко от тия неща. Единствено се извинявам, че е да си шал. Просто аз работя най-вече с този език. Малко по-малко код се пише, някои неща са по-леснички, иначе по същината си той е също. Да, ето ги тестовете. Тук сме ви направили, това давам аз на моите студенти в софтуерния университет. Давам им, напишете ето тая функция, която е празна. И те трябва да го пишат. И имат тестове, само да ги видя откъде беше. Е, мога от тук къде съм бутон да кажа Run Unit Tests. Хубаво, не? Аре, бе. Добре, View All Test Run All Tests. Чакаме, псуваме, ето ги. Това са тестовете, които всичките както се вижда фелнаха. Нали, тук са бяха за групирани. И в крайна сметка, ако го направите да работи, нали, тия ще станат зеленки. Сега няма как покажа, не е и това целта. Мисълта ми е, че всичките ни упражнения са направени по този начин и е много готино звучене, защото не просто пишеш кода, ами аз ти давам частично написан код, ти го дописваш, нали? И след това можеш да се провериш дали е вярно по този начин. Защото много пъти аз съм си мислил, че съм решил задачата, но на състезанието нямам точките, които очаквам. Добре. Тая задача е лесна, нали? Някой правил ли я? Някой правил ли е Evoken? Как? Ние се пазваме предишните в сортиране на тези файли. И намираш... Да. Но тя ти трябва най-малко... Ай, ти правиш душните ли си? Да. Нещо такова, да. Мога тук предходните елементи преди е да се пазват сортирани и да намираш... Да. Само че на теб... Те трябва да се отидат по две нещата. Да. Да. Добре. И има, може да се направи едно окен, което е всъщност... което е много, което е по-бързо. Не знаете, че между един квадрат и едно окен разликата може да е 90 точки или нещо от сватка. От 100 хиляди на 20. Да. Добре. А сега, за тези, които не са го писали, препоръчвам ви, напишете. Програмиране не се учи със уча. Програмирането се пише, се учи с ходене, с правене, с писане. Аз лично учих програмирането в продължение на 10 години, така докато добия някакво прилично ниво. И решах по 4-5 задачи на ден, средно в продължение, сметнете го 10 години, по 300 дни, айде да не е било всеки ден, 3000 по 5, 15 000 задачи. Нещо такова. Сега може би съм преувеличил малко, но със сигурност са хиляди, не са стотици.
Това е начин. Ако искате да бъдете добре, ако искате да бъдете шампиони, победители и т.н. И аз със всичката си сила отдаленост и т.н. е не можа да стана първи в света. Бил съм на 121 място. Това е най-голямото постижение. Успявал съм няколко пъти да бъда първи в България в моята възрастова група. Просто е голям обема и трябва да стане автоматично. Аз тези алгоритми ги пишех. Задача от сорта на тая може да я напиша в рамките от 3 до 5 минути. Защото аз знаех на износ, нямаше такова нещо. Аз като тръгна и включваме се някакъв автоматичен режим, казвам шофьора, дето кара и си говори по телефона. Той не мисли сега да има вина, аз знам какво прави. Той си знае всичко. Нали, има, мозъка има една бекграунд функция, нарече за подсъзнателна мозъчна дейност, която като тренирате много ви става автоматично. Ако искате да бъдете добри състезатели, трябва да решавате много техния задачи, всякакви, и да си преписвате стари кодове и да ги знаете. Примерно аз си знаех какво съм. До тази степен, че си знаех имената на промените. Къде ще мисля сега как ще го кръсва това? Това се казва по определен начин. Винаги, хода ми се казва Шеридет. Винаги има една функция Ридет, която ми чете хода. Запомня, не мога мисля, просто го пиша автоматично. И знам, че 40 секунди след старта на състезанието, аз съм си прочел хода. 40 секунди. И си го замерва. Да, така се става шампион. Не, че аз съм най-големия шампион, но пак имам какво да ви споделя, нали? Бил съм, по тия там пролетен турнир, SNN, не знам си какво, в топ 3 бях, така 4-5 години подред, по това време. И ви казвам как съм го постигнал, с много писан. Тогава пишеш на Паскал, смешка голяма, нали? Няма значение езика, да ви кажа честно. Биех си ги тия от C++-а, така че няма никакво значение. И така... Почивка ще правим или нещо? Добре. Айде да направим почивка. През това време може да питате всякакви неща, защото имаме още интересни задачки да решаваме. Окей, продължаваме с... Още задача на динамичното оптимиране, които лека по лека ще си увеличават трудността с идеята да стигнем и до по-интересните накрая. Надявам се да са и по-интересни. И така, задачата, която решаваме е следната. Имаме една матричка с числа. Таблица с числа. Започваме от горния лятъгъл и трябва да стигнем до долния десен ъгъл. Имаме право да се движим само надясно или само надолу. Нямаме право да се връщаме нагоре, да правим цикли, да се завъртаме и подобни неща и трябва да намерим най-голямата сума. Тоест, сега тук някой би тръгнал да взима всеки път най-голямото число и тук би се отклонил към 9, 7, 5, 6 и ето тук ще се прецака, защото ще вземе двойката, 8 и тук вече ще минем с по-малко. И всъщност най-хубавият път е нарисуван тук. Как може да се сметне тази задача? Ами, много лесно, ако пак мислим рекурсивно и приемем, че сме решили задачата да кажем до ето тук, ето тая част, нещо не мисля за... Ето тези, до тук сме решили задачата. Тогава, ако знаем най-добрия път ето тук, т.е. колко е най-хубавия път, за да стигнем в тази жълта кутийка, ако това го знаем, може да сметнем колко е най-добрия път тук и тук. Ако знаем тая кутийка, може да сметнем тук. Ако знаем тая кутийка, може да сметнем тук. И всъщност се оказва, че в... Всъщност почваме да мислим наобратно. Да кажем, трябва да дойдем тук. Ако до тук имаме някаква сума, ние може да сме дошли само от две места. Или отгоре, или отляво. Защото се движим само надясно или само надолу. Нали, ако понякога сме стигнали в тази определената посоца, или сме дошли отляво, или отгоре. Ако знаем кой е най-добрият път до себе и най-добрият път до тук, значи левия път плюс едно ни е единия вариант и десният път плюс 7 ни е другия. И вземем по-голямото.
И това е цялата история. Защо е възможно тая задача да се раздроби и да намери в нея оптималната структура? Защото ако вървим само надясно, ние, гледайте, ако ги сметнем, може да сметнем дясно. А в смисъл, че винаги е в сила това, че можем задачата за едно поле да я решим чрез задачата за предните, които са по-малки задачи. Ето сега за тая оградената, за да решим задачата за това, ако сме решили задачата за етая част от полето и сме решили задачата за етая част от полето, може да сметнем ето това. Или може би по друг начин казано, ако искаме да сметнем ето това, трябва да сме... Всяко зависи на предходното. Как да го обясня? При мен е малко винаги интуиция, т.е. аз го разбирам, без да мога да го си го обясня твърде добре. Просто виждам тия зависимости. Как се получава това? Ами като решите 20-30-50 задачи от този вид, почвате да ги виждате. Винаги, когато е казано, когато имате линейност под ретва, или това е вече динамично оптимиране в двумерното, когато нещо зависи от предходното, това означава, че предходното е всъщност задача от същия вид, само че с по-малък размер. Това трябва да търсите. Ако искате по-динамично, трябва да търсите такава си тръгнете към задачата, че да може да я раздробите на по-малки задачи от същия вид. И тогава се получава просто директна рекурсия, една минимизация, както беше при Фибоначчето, и се решава задачата. Тази задача, между другото, може да се направи с граф и да пуснете Dijkstra. Знаете ли Dijkstra? Не. Знаете. Граф, най-къс път в граф. Да, само че това не е най-къс. Това не е най-къс. Това не е друг. Това е друго. И ребрата тогава точно числото клетките. И някой ще каже, а Dijkstra не може да обърнем с минус 6. И ще се получи, не, няма да ви свърши Dijkstra тук. Пътя имаше един екстремален път в граф, имаше един алгоритъм за най-долъг път в ациклична граф. Ето това е. Тук граф е ациклична, т.е. не може да се завъртиш. Сега, защо тази задача, вижте какво се получава. Получава се, че ако имаме една функция f от x, y, за да сметнем най-дългата, не f от x, y, е най-дългата сума, която завършва в поле x, y. Най-дългия път от началото до x, y. Аз това мога да го сметна чрез f от x без 1, запетая Y. Това е всъщност лявото. Нали? С някаква операция F от X запетая Y без 1. Нали така? Тоест, ако стигнете в някаква задача до зависимост, която как я откривате, ами откривате. Нали? Казвам, как съм стигнал до тук, ами или отгоре, или отляво. Отгоре какво е? Ами f от x, y без 1. Отляво какво е? F от x минус 1, y. И вижте какво се получава. Функция, която се смята от по-малки от нея. Вижте ли, x без 1. Така. Обаче, ако не беше в сила това, че можеш да ходиш само нагоре и надясно, какво ще ще се получи? X плюс 1, y. X, y плюс 1. Ако ги добавим и тях, можем ли да я сметнем лесно тази функция? Как ще я сметнем? За да сметнем текущата гледка, трябва да отидем в 4-те посоки. За да сметнем всяка от 4-те посоки, трябва да отидем пак в 4 посоки и те не намаляват. Вижте как беше при Фибоначчето. За да сметнем F от 10, не трябва по-малките от 10. Които може вече да сме ги сметнали, нали така? За да сметнем F от 20, не трябва всичко до 19. Но не трябва 21. И затова ви казвам тук, номера не е да запомните една или две задачи, а да хванете концепцията, логиката на измислене на такива алгоритми. Логиката на измислене на такива алгоритми е такава, че трябва да намерите функция някаква, ви да си измислите, в случая това е функцията f, която съм ви разписал, която се изразява себе си рекурсивно
чрез функция от същия вид с по-малък размер. Е, това е балът. Ако това успеете да го направите, имате динамично оптимиране. Така, това е първата хитрост. И втората хитрост е, не мислете да търсите самия път, а да търсите дължината му. Тоест, ако ви кажа, намерете най-краткото разстояние от София до Варна, то ви трябва да означите съвсем от хикс и да кажа най-краткото разстояние от точка хикс до точка игре. Ама число. Трябва да е число. Или както беше, ако ви кажат, намерете най-дългата нарастваща подредица, която нещо си, нали? Ви давате с функцията не самата редица, а нейната дължина. Имайте дължините, след това вече може да се играете и да възстановите оригинала. И в случая задачата е доста лесна, очевидна, нали? Защото за да изчислите най-хубавата стойност в една клетка, може да погледнете нагоре и наляво. Сега това как може да го изкорим? Ами чиста рекурсия. Ето хи сега. Викам нагоре, викам наляво. Само че имам една редица, в която слагам или минус едно или числото. Бил ли съм някъде, ако съм бил ретън, сещате ли съм меморизация? Дали така? Ако да кажем, съм на ето тая позиция. От нея трябва да сметна горната и лявата. Да, ама аз някъде съм бил. Ей, по етия вече съм бил. Там, където съм бил и са жълточки, и запомням в една друга матрица. Ако попадна с рекурсията там, просто ми варя кеш. Кеш е как да нарече? Мемоизация, таблица. Ако попадна някъде, където не съм бил, викам рекурсията назад и смятам. И колко точно на брой изчисление на тая функция ще направя? В най-лошия случай, толкова колкото е цялата матрица, нали? Защото логиката е, че никога не смятам стоимостта в едно поле два пъти. Нали така? Ако е сметнато, го ретървам. Ако не е сметнато, викам рекурсия и го смятам. Така че тая функция е супер простичка. Нали, тук не съм го направил, това е f от x минус 1 y плюс стоимостта в текущото поле. Нали? И взем това е едното, това е другото и взем по-голямото от двете. И всъщност това е един начин, сега ще го видим. А втория начин е да тръгнете от малките. Т.е. да вземете първото и от него да сметнете двете десни. Ето го втория начин. Тръгваме от... Аз не можеше ли да увелича още... Я да видим. Да, това е достатъчно. Тръгваме от ето това и смятаме дясното и долното. Нали така? Не смятаме дясното и долното, а подобряваме дясното и долното. Тоест, ако идвайки от B, ако стоимостта тук плюс 6 е по-малка от най-добрия път, е по-голяма от най-добрия път до момента, го увеличава. Всеки път също сходя така, след това какво ще трябва да направя? Ще трябва да дойда в... Ето това мога да сметна. Той трябва да сметне първата колона. А, първата колона? По колони ли да го правя? Дай да видим. Не бе първия реч, първата колона си казах. О, да, аз мога да сметна реда, мога да сметна и колоната. И оттам. И оттам почвам втория ред, втората колона, нали? Ей така. А, може да не. Така, нали? Няма ли да стане, ете както го рисувам? А, мога ли да сметна първия ред? Ами мога, защото там винаги идвам отгоре, нали така? В смисъл, там е линейно. Да. Тоест, минавам, тук става 3, тук става, сумирам 3 плюс 3, 6, просто ги сумирам, нали така? Смятам този ред. И сега този ред тук ще е лявото или горното. Нали така? Това може да бъде. Ако съм сметнал тези и тези, така, и тук вече е номера да прецените кое за вас е по-лесно и изгодно. Значи, по някой път рекурентните функции са такива, че е трудно да измислиш как да ги сметнеш с просто с обикновени цикли. И е по-лесно рекурсивно. Аз лично на състезания съм ползвал и двата начина, и двата вървят еднакво добре и си хващат с две точки и там колкото е максимум. На всяка такива задачи. Сега някой ще кажа, но не може да препълни изтекът.
А по препълната стека, значи сте направили бездънна рекурсия. Тоест, нещо сте сбъркали. Колко ще влязат на стека, колкото е цялата таблица. Всъщност, не е, много по-плитко е. Защо всеки път, който или нагоре, или наляво. Значи, ако е 100 на 50, най-много 150 пъти ще влезете на рекурсия. Нали така? Всеки път намалява или хикса или игрека. Хикса е най-много до 100, игрека е най-много до 50. Е, колко ще влезете навътре? 150 пъти. Тоест, да, когато имплементирате рекурсивно, мислете си и все пак колко рекурсивни извиквания имат. Логиката е така. Ако рекурсивните извиквания са стотици, там до няколко хиляди, всичко е наред. Ако получите милиони, тази задача не се решава. Просто казвам. Нали? Сега стека знам, че стека на C++ колко е голяма? Или е много неточен въпрос? Общо взето милиони рекурсивни извиквания не може да стане. Смисъл милиони, които навътре, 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 навътре. До хиляди стават. Мисля, че на времето на Паскал беше 64 килобайта стека и стигаше за зависи колко параметри имате, за 10 хиляди рекурсивни извиквания едно от друго. Общо взето няма да ви е проблем. И така, това, което ви разказах, ето един от начините как може да направим числителен процес. Ако сметим ето тези, от тях може да смятаме ето другите. Значи може да... Ако имаме сметнато първото, може от него да измислим предходните. Как? Това вземем отляво. Това го вземем... Това го смятаме отгоре, а това последното го смятаме отляво отгоре. Може да ли да снимаме? Може да, разбира се. Ето ви още един изчислителен процес, как може да стане. Пак да кажа, той е по-скоро итеративния, нали, при който имате просто изложени цикли и някакви сметки. Това е единия вариант. Или това е bottom up, нали, така, зърното, малко, към голямото. А вторият е с рекурсията. И двата варианта на тази задача ще ви свършат работа. Моя съвет е за тренировка, направете и двете. Сега пак, който иска да е добър, да е шампион, да печели, да се развива, да ги научи това, тук може да е 2 часа говорене, но имате работа за 3-4 дена след това да ги напишете тия неща. Ако не ги напишете, това не ви помага. Все едно сте гледали един епизод там на някой сериал, че на телевизията, нищо не стомага. Аз съм гледал много ски, обаче не съм добър на ски, защото никога правя. Знаеш колко съм гледал и баскетбол и там не съм добър. А футбол играе 2-5 седмица и то горе, да, по-добре съм. Оцелвам си. И така, това е единия начин. Как точно ще се реши това нещо? Ами мисля, че тук беше разписано. 2 вложени цикъла и всеки път, когато сме на позиция колона, тук не се хиксирате ролко, взимаме тази позиция ролко чрез... Какво беше сега? Взимаме най-голямата предходна, тя е или горната или лявата, най-голямата предходна, която или е мин вера сега представете си минус 1, или е минус 1, когато няма предходна, или не е изчислена още, или е най-голямата. Мин вера е тук минус 2 милиарда нещо не ходиш. Мисля, че ги има и в си плюс. Минус 1 на 300 и 2 е колко не е. Ама няма ли от константа някакъв? Много на премери химица. Окей. И изтекът е 4716 стъки. И всъщност тръгвам по редове, след това ходят по колони. И всеки път, когато съм нададен ред и колона, считам, че предния ред вече е сметнат, и предната колона вече е сметната, нали така? Ето, сега аз ако съм в ето това поленце, нали хоря по редове, смятам и хоря по колони. Значи, горния ред вече е сметнат и предната колона вече е сметнат. Вземам по-голямо измежду това и това и това ми е. И го сумирам с текущото.
Сега тук трябва да приемете, че по някой път може да има отрицателни предъл. Ще ги мислите тия неща. Не знам какво става при отрицателно, какво ще стане. Ти вървиш надолу, вместо да се увеличиш, ще намалееш. Ами не, то пак е също. Не, отрицателно, тук няма отрицателно. Защото ти за да дойдеш тук, трябва да си минал през отрицателно. Да взимаш колко е годно от лявото и то. Не, че отрицателно ти няма отрицателно. И ето това ви е един от процесите. Значи смятаме по редове, след това по колони. Взимаме горната или лявата, които вече са сметнати, защото върви по редове. Значи, когато сме на 7-ми ред, 6-тия вече е сметна. Когато сме на 7-ми ред, трета колона, втората колона вече е средна. Абе лявото винаги е вече сметнато или не съществува. А кол минус едно. Чакайте, бе. Казвам по-добра на това, да. То точно гледа, че ще излязва от пасива, нали? Понякога лява колона няма. И с това съм си написал, ако има лява колона и числото в лявата колона е по-хубаво от най-хубавото до момента, да запомня. И най-накрая казвам, че ако е имало предходна кутийка, то няма само най-горе в лявата. Нали най-горе? Горния лявата, но няма нито горна, нито лявата. Това нещо работи. Може да се напише по 100 различни начина. Това е моето решение и това е bottom up. Тук пак да кажа, не е идеята да ви покая всички задачи. Задачите са разнообразни. Работата на журито е да хвали една така задача и да направи по нов начин, за да не я познаете, за да стане малко по-различна и малко по-неочевидна. Тук мога ви да дадат праско ябълки, мога ви да дадат да не е числа да се сумират, а да се умножават, примерно. Мога да ви дадат да бъде... да не е проблемно. Може да е тривално, представете си, какво пречи. Нали, може да е... Ами, има вариант. Що пък трябва да е проблемно? Нали, може да е с друга форма. Важното е да има горно и ляво, нали, в случай. А може да ви го дадат обратно. Да тръгнете от този ъгъл и да ходите на този. И тогава става симетрично, същата задача, нали? Вариант е много, аз и там от гледна точка на жури. Жури, тук правил кава така, о, ще правя задача за динамично. Коя да ви дава, я да ви дадам пред. Ага, тая сега мога да я променя, защото ако я дадех чист вид, значи ви сте били в клас и я знаете, нали така. Обикновено не са, да, така, са търсят варианти. Да, ще ви може да измислите някакви задачи за варианти. Просто ви казвам и тук някакви трикове състезателски. Единият трик състезателски беше да си го учите на изус. Как се пишат такъв вид алгоритми. При вас бях научил търсене ширина в съвретва сърч на изус. Ей, тъй, дигаш на съм, почвам цък-цък-цък-цък, след минута и половина го имам. И почвам да го променям. Но не, нали, не е нас. Търсене, дълбочина, рекурсиите, е тия неща. Добре? Значи това е отдолу надясно. Това нещо може да се направи с рекурсия. Така, една двумерна мастрица, която пази... нали, те тук бяха две неща. Едното беше сум, другото беше сел. Сел е клетка тук, а сум е най-добрата сума на момента. Тук, нали, трябва да понимаете, че се сумира. Ако това е и това сумата трябва да е лом. Такива неща да обясняваме, нали? Значи, имате нещо, което сумира масив. Ако в масива има интове, сумата на интовите трябва да е много, трябва да е по-големият тип, нали така? Защото ако имате по 100 000, 1000 елемента, ще препълните много, нали така? Тоест, тук трябва да внимавате, това е масива цел, това е матрица, има ли масив от масиви, правите нещо, това беше си позволено. Масив от масиви, окей, матрица, тази ще от интове да кажа, или от шортове, тази ще от по-горният. Трябва да съобразявате тия неща. Трябва да правите ли си сметка на паметта? Защото по някой път задачата така е дадена, че паметта е колко памет е в момента. Или това казвам в условията? Това казвам в условията, в принцип. В условията, как имаш 64 мегабайта памет. Да, примерно. Да, ами смяташ ли? Окей, ако тази задача е до 1000 на 1000, значи имаме 1 милион клетки, нали така? Що имаме 1 милион клетки, почваш, продължаваш. 1 милион по 4 байта, 4 милиона ми е тук. И сума 1 милион по 8 байта, нали? Нещо такова, правете си сметки на паметта. Или другия начин, какъв е? По-лошия, ако се пак е начин, правите
и напишете го. И в условията ви е казано, задачата е до 1000 на 1000. Ми направите си пример 1000 на 1000. Чакайте как, а то е много дълъг, не мога да напиша. Ще си го генерирате. Или ще си направите 1000 на 1000 с единички само. For int 1 до 1000, for int 1 до 1000, цел от ig равно 1. А смятай. Дали смята с единици или с други числа? Вижте, видите като скорост как е, като бавен как е, това може да се замери. Как замеряваме скорост? Или контролираме 1, 2, 3. Броиш. Или слагаш, печаташ времето и ги бавиш. Поне да се печаташ текуща дата, вземаш след изпълнение текуща дата и ги бавиш, като знаеш че съм. А тук е твой, не имам. Не съм влизал в подробност. А как мериш паметта? Освен да се спиниш. Еми, по принцип на състезание ми е от си Windows. Аз правя не знам представа. За Windows не съм сигурен. Потърсете ги. Значи, сигурност, плюс се ползва Memory Manager. Той е Memory Manager, знае колко памет има свободна. Мерите колко свободна памет има в началото на програмата, мерите колко има на края. И това е сметка. Като ги извадите това, което се ползва, нали? Мога ви покажа на C-Sharp, просто ми пиша от последните 15 години, ми пиша на C++ и тия неща съм ги забрал. Но концептуално трябва да може да го извадите. Добре, ми това иска да ви покажа, да минем сега към следващата задача. Тя е subset sum. Имаме множество от числа. И задачата е такава, да се намерят тези елементи на множеството, чиято сума е S. Примерно питам за ето, да си може да направи сума 15. Да се избера някакво число, така че сумата да е 15. И кои са тези числа? Ако може, естествено, по някой път може, по няколко начина, един от тях. Това е задача, която е известна, уж че била МП пълна, т.е. уж че няма хубаво решение. Ето ми тук примера. Имаме ето тези числа. Май успях да го зумна. От тях избираме няколко, така че да получим 0. Имаме числа. Питат на, може ли да изберем някой от тях, например ето тези жълтичките. Така че да се получи сума 0. И тук се вижда 3 плюс 1, 4, минус 2, минус 2, това е 0. Това е Zero Subset Problem. Пак да кажа, считат го за МП пълна задача, това е задача, която няма хубаво решение. Това обаче е малко заблуждаващо. Тази задача има хубаво решение, с динамично оптимиране. Тя няма хубаво решение в общия случай, когато тези числа са колкото си искате големи, и освен това има дроб. Защото тогава не можеш да приложиш динамично оптимиране. Да. Защо не може? Защото не може да направиш матрица от 1,45 елемента. Също по 10 центъра. Да, обаче тогава ще се увеличи размерът. Истината е факт, че може, когато са дробни числата, обаче са колкото си искаш да... Ами представи си лонг. Не можеш да направиш матрица с размер лонг на лонг. Тоест, така е. 4 милиарда на 4 милиарда. Не става. В по-простичкия случай на тази задача, когато тук имаме числа, да кажем от минус 100 до 100. Айде, разгледаме. Или от минус 1000 до 1000. Тя си има хубаво решение, е квадрат. При е квадрат да се получава е сумата на всички числа, по-броя на числата, нещо е докато се получаваш. И сега ще видим как. Само да ви дам други варианти на тази задача, които са долу горе същото нещо. Имаме едни елементи и една сума. И се пита, може ли да извадим сума 16. Имаме числа, числа, числа. Пита се, може ли с тях да направим сума 16. В случая може. И това са 3 плюс 1 плюс 12. Да кажем, сума 106, тук не може да направим. Няма да ни стигне. И така, как може да решим задачата? Всъщност тук има и други задачи, нали? Намерете всички възможни суми, които може да се получи от тези числа. Подобна задача. Те са, как кажа, едно гнездо задача, в смисъл един клас или така.
Другата задача е разбиване на монети. Искам да ми направиш 46 стотинки с монети по 2, по 3 и по 6. Може ли? Не може. Ако може, как? Вчера се съветвам като подобна задача. Да, цяло дете там беше колко е минимален брой монети, които можем, които можем да вземем от някакви варианти. Така че всички суми от 1 до 7 можем да ги получим. Ами пак, вие ако направите динамичните сметки, какви суми са възможни? Цяло дете са... Това е проверено или е много голямо? Целите 10 на 9. Еми ще трябва някакви по-умни неща да се правят. Добре! И така. Как може да решим задачата? В случая решаваме следната задача. Искаме да проверим дали дадена сума, тази сума, например 6, кой се получи от множество число. Какво може да направим? И тръгваме с сумата 0, може ли да получим? Може как? Ами ще вземем 0 от тези числа. След това, ако вземем първото число 3, и го прибавим към 0, ще получим 3. С числата до 3 може да получим ето тези. Също се получава една рекурсивна функция, която ти казва какви са сумите, които могат да се получат с първите n на брой числа. Тоест, тук задачата как е разделена на по-стата, че ми имаме числа. И казваме, с първото число, кои суми могат да се получат? Ето тези. С първите две, с първите две, кои може да се получат, с първите три, кои може да се получат, с първите четири, кои може да се получат. И аз твърда следното. Ако имам всички суми, които може да се получат с първите три числа, 3, 5 и 1, мога да получа всички суми, които може да се получат от четирите числа, как? Ами към всички суми добавям 4. И това са просто операции с множество. Сега тези множества как може да ги пазите? Булев масив, от минус 1000 до 1000. И ако 180 бой се получи, на 180 позиция е трудно. Но останалите фокси. Това е един вариант. Втория вариант е ползвате някакъв план за множество. Има ли в STL? Има сет, който черно-черно дърва и ги държи и сортира. Няма ли хештег? Има. Еми хештег. От Zip 118. По-добре. Това, което го разказваш сета, което е черно-червено дърво, това си си логаритмичен достъп. Добре. Може и да не е най-логото. Просто сега структурите от данни са другата хитрост, т.е. алгоритъм може така да ви е очевиден. И като вземете го пишете, опа, тук не стига паметта, тук е бавно, тук тази операция не е както трябва, но те са до 10 на 9 и почват да излизат гадните проблеми. Но концептуално тази задача отново е динамично оптимиране. Вземаме първата монета и правим всички суми с нея. Те са 0 и 3. Вземаме втората монета 5, вече имаме 0 и 3. Добавяме 0 плюс 5 става 5, 3 плюс 5 става 8 и се получават 0, 3, 5 и 8. Тоест, чрез по-множество на първите две монети 3 и 5, може да получим 0, 3, 5 и 8. Вземаме следващата монета 1, ние добавяме всички суми и това множество расте. Само че далаверата е, че когато получим 4-2 пъти, това не е списък. Нали, той изглежда, че е списък и е, всеки път расте експоненциално. А не е така, защото ако имаме 3 плюс 1, 4 и 4 сме го имали преди това, няма да го добавим, защото вече го имаме. Тоест това е множество. И всъщност може да ги сметнем по някакъв е такъв начин, като код ето ви някакъв вариант. В случай аз ползвам хешсет, някой казва, че в C++ имало хешсет. Другия вариант е да ползвате просто един булет на Security Fox и тук малко ще са... Еми да, Varsum Impossible Sums, това хори по тия, които са true, ще стане един цикъл, примерно, са само положителни от 0 до тази таблица. И какво ще стане вътре? А това е true, да, видно. Може да се пренапише това без множества. В случая съм го писал на C-Sharp, даже имам обединение на множество, много сложна операция. Два масива дете има true в тях и false, да им направите on. Това е обединение. Логическо или... Така може да решим тая задача. И сега излипва въпроса,
ами как да извадим самите числа? Тоест, ние може да кажем, да, от това множество 60 може да излезе. Или не, от това множество сума 60 е невъзможно. Обаче как да, нали, и тогава всъщност как да пазим самите числа? Както, точно така, принципът е точно както при longest increasing subsequence, когато сме получили едно число, да пазим от къде е дошло. Тоест, ето тук сме получили сумата 9, и как сме получили сумата 9, ами взимайки тук едно. Тук сме получили сумата 8, и как сме я получили, ами взимайки 5. И така нататък може да се върнем назад. Сега, по някой път това за възстановяване единичен масив, по някой път да е в криза. Малко е. Да, в етая задача, ви трябва матрица, т.е. ето тук трябва да знаеш на всяко колено, трябва да знаеш от къде си дошъл. Да, той матрица е от най-добрия. Защото такава е природата на тази задача. Тук обаче не ти трябва матрица. Тук ти трябва просто всяко поле да се знае всяко число от къде е дошло, а не те интересува на кой ход си го получи. Защо? Защото имаме разместваемост. Защото 1 плюс 5 плюс 3 е равно на 3 плюс 5 плюс 1, и така нататък. Тоест, теб не те интересува дали си взел 5 на този ход или си го взел на предния. И аз казвам, на първия ход или вземам тройката или я прескачвам. На втория ход или вземам петицата или я прескачвам. На третия ход или вземам единицата или я прескачвам. Тук или вземам четвърката или я прескачвам. Тази задача може да се реши по много други начини, но тя по природа има оптимална подструктура. Тоест, ако сме намерили всички суми за първите два елемента, може чрез третия елемент да добавим всички. Или аз мога да твърдя разни рекурентни зависимости, че сумата... Ето сега ще ви я напиша. Да, ще пробвам, не? Я да видим какво ще се получи. Че F от K запетая S мога да означа с това true или false, дали сумата S може да се получи от първите K елемента. Значи, за да разделите задачата на подзадачи, трябва да намерите някакъв делител, в случая разделител. Разделителът ми е първите K. Тоест, сега не може да видите от сумата 10, може ли се получи от сумата 8. Не става, защото имате и тези числа. Тук, значи, обикновено, когато имате задача върху мази, функцията е или двумерна, или едномерна. Не може да е по-малко. Ако е матрица, функцията е поне двумерна или тримерна. Ако е куб, функцията, която ще оптимирате, ще е 3 или 4. Това се получава с една размерност повече и те там стават много интересни. Мога да ви дадат също задача за това, представете си куб и ходите надолу, надясно или на... Как си? Или на... Дайте на третата посока. И сега, F от KS, ако дава true, тогава, когато аз мога да получа числото S от първите K елементи, аз тогава мога да кажа, че това е F от K минус 1 S или F от K минус 1 и сумата S минус числото нам К. Катото число. Всичко ми изчезна. Чета по тия. Значи, F от К S ми е F от К без 1 S или F от К без 1 S минус нъмс от кое е число? От К. Тоест, сумата е, да кажем, 50, мога да получа от първите 3 числа
Тогава, когато мога да я получа от първите две числа, пропускайки поредното, или от първите две числа, вземайки поредното. Ако взема поредното, и тук има 10, S-ът ми е 60 и това ми е 10, значи аз ако мога да получа от първите от числата на ляво 50 и добавя 10, ще получа 60. Или ако от числата в ляво съм получил 60 прескачайки, нали, ето ми същата задача, само че по тотално нов начин. Той е... И всъщност тук се вижда, че имаме функция K по S. Как може да е сметнено? Например, рекурсивно. Рекурсивно са запомнени. Тоест, че тая функция F, ето къде са ти дали личните случаи. Това става дата това. Това трябва да е положително, като минимум. От нулата ще ги помислите. Но това е принципа на динамичното оптимиране. Пак да кажа, че не е най-важното да решите всички видове задачи, а да слагате логиката, по която може да конструирате решения на такъв тип задачи. Търсите някакъв начин да разбиете задачата на подзадача. Ето имам масив числа. Най-логичният начин да разбиете задачата на подзадача, имате тези числа, които са подзадачите, и ние имаме с едно число, е минус две числа, всички. Тоест, ако имате 100 числа, първите 10, първите 5, първите 100, първите 90, първите 3, това са ви подзадача. Ако чрез тях някак си може да решите поредната, значи ще става. Кога е това възможно? Ми вижте, тук рекурсията ходи наляво, намаляло, нали? Имате F от K, чрез K минус 1, K минус 1. Тук имаме K плюс 1, ще решите друг път. Няма да стане. Тоест, ако за да сметнете хикс, трябва да сметнете по-малките от хикс и по-големите от хикс, този процес не е крайен, нали така? И така. И това също не е така. Защото този процес може да е крайен тогава, когато имате максимална стойност. Тогава, когато, представете си следното нещо. Имаме отрицателно число. Позволено е по условието. Тогава това става. За да сметнете F от 100, смятате F от 110. Защото имате минус 10. И ще кажете, опа, динамичното какво става? Отговора е, става следното. Ако ограничите стойностите на F в някакъв диапазон, разумен, тогава, т.е. ако някой ви е казал, не може да излизате над 100 000, еми, излезли над 100 000, не го смятате. Това е друга задача. Сега, затова трябва да го мислите и да решавате много такива задачи. Стандартната задача Zero Subset се получава, нали, имате числа, положително и отрицателно, трябва да стигнете до 0, като ги сумирате. Значи, те ще се получават тук там е по-малко от 0, след това ще се вървите нагоре, нали, нещо такова. Тоест, полето ви, в което действате, то знаете ли колко е ограничено? Сумата на всички отрицателни ще даде най-малкото възможно. Нали така? Ако имам числа, изявам някои от тях и ги сумирам, колко най-малко мога получи? Отговора. Изявам всички отрицателни и ги сумирам. Втори вариант. Боме, питате ти нещо? Не. Слушайте. Втори вариант. Имаме една кошница числа. Колко е най-голямото число, което може да получим като тяхна сума? Отговора. Махаме всички отрицателни и сумираме останалите. Е, той е масив. От колко до колко ще го направим? Нали това е една функция? И отдолу стои един една матрица, където ще ги помним вече изчислението. Това беше принципа на меморизация. Имаме функция. Ние знаем зависимостта. Знаем, че за да сметнем F на K S, т.е. може да получа сума S от първите K числа, или вземам числото K, или го пропускам. Няма трети вариант. Просто това е сила, тая формула е вярна. Видим. Въпросът е, колко, така от колко до колко е? От 0 до броя, нали? Там от 0 до 1. S от колко до колко? Отговор е. Най-малко от сумата на всички отрицателни числа и най-малко от сумата на всички служители. И тогава може да си... И сега въпросът е, тая задача решава ли се? Ако тези числа S не са цели.
тапаш по-гадно, защото не можем да ги запишем в... не можеш да индексираш на позиция 1,5 масиста. Ако работим с множество обаче, както ето, то, ето това решение, тук, това с множество, нищо не пречи да правим кешсет неотинта от дабла. И тогава ще може да го работим и така. И тогава какво се получава? Пак се получава една функция. И пак се получава, я да пробвам, Блек ли беше? Да. Супер. Пак се получава една функция, пак се получава една таблица. Обаче вие смятате това. За да сметнете това, ви трябва ето това. И да кажем ето това. За да сметнете това, ви трябва някое предходно. И се получава една таблица, която обаче има много дупки. И ако ползвате сет, сета има това свойство, че може да имате числа от минус 100 милиарда до 100 милиарда. Обаче само 3 на брой. И то ефективно съхранява дупките. Сещате ли си хет? Кеш сет на кой ма? Има ли някой да ме познава до кеш сет? Не. Ами, хеш мап имаш ли? Има. Не, че имаш хеш сет. Хеш мап от число за петая буля. А, ти е всъщност хеш сет. Не ти трябва хеш сет, ако имаш маса, не съм то върши същата работа. В част не върши същата работа. Мой, така. И всъщност, когато имате различно оптимиране, ви обикновено правите масиви или таблици. Що? Защото имаме функция. Тя е корен. Рекурентните зависимости и рекурсивните може да хванат. И сега нова ръка, без сме на тази функция. Първи вариант, гледам, че бос мен на първи ред, там втория, карам с два вложени цикъл, нали така, това го правим преди малко. Втори вариант, тук е по-дан. Тая, тук, зависи и от тия в ляво, и от тия в дясно. Нали така? Защото сумата, ако имаме числото минус 10, за да сметим сума 50, трябва да знаем вече 60, защото е минус 10, първи и другата посока. И това вече с смятане на горния ред може да не стане, може да стане. Тоест пак има начин. Защо? Защото K само се увеличава от 1 до N, а S по тая ос е S, ходи и наляво и надясно. И ако си го нарисуваме на една тетрадка, ще видим, че не може да сметнем всички суми от първото число. Всички суми от първите две числа, K равно 2. Всички суми от първите три числа, K равно 3. Всички суми от първите N число, K равно 1. А това, че S ходи наляво и надясно, не набърка. Значи, в основата си търсим начин да разбиме задачата на по-малки. Трябва да стигнем до функция. Нещо от сорта f от x, y равно на... Гледаме тази функция. Може ли... Тя... Може ли да я сметим? Просто казвам. Кога може да я сметим? Когато ходим във всички посоки, не може да я сметим. Ако обаче... Ходим... Дори да ходим във всички посоки, но е в ограничения пазон, тогава може да я сметим. Тоест, отговаряме се на въпроса. Колко са всички стойности на функцията, колко са всички различни стойности на функцията, които ме интересуват. Интересуват на всички K и всички възможни S. Ама всички възможни S не са безкрайни много. Те са от минус сумата на всички отрицателни до плюс сумата на всички положителни. Така че и в този случай пак може да я сметнете. Аз за това бих ползвал рекурсия. Бих си направил една матричка, която е от 1 до K, първо, и по другата размерност, от минус най-малката сума до плюс най-голямата сума. И надолу пускам рекурсия по най-формулите из 3. И така би го сметнал. Добре. Как може да възстановим субсета? Ами помним си за всяко число, откъде сме дишали. Във всички такива задачи, общо взето едно и също. Тоест, за да получим сума 8, откъде съм минал? Не минал съм през сума 5. Отивам в сума 5. За да получа сума 5, какво число съм взел? Ми взел съм 5. С тези да го имам. За да имам сума 0, какво съм взел? Нищо не съм взел. Край. Долу горе е това. И сега вече разновидността на задача. Някой път ви казвам, дайте число.
или дайте това или не, мога да получа 35 или не. Това е единия вариант на състезанието. Втория вариант какъв е? Ето ми 35, печатай ми едно от решенията, които дават 35. 10 плюс 20 плюс 5. Това е лесно. Следващия вариант, който мога да дадат, дай ми най-лявото решение, защото това е проверимо лесно чрез тестове. Това значи най-лявото ми. Винаги взема най-лявото число. Ами, те ще ви помните, ще запомните най-лявото. Не е винаги много лесно. Последния вариант, който мога да ви дадат, дайте ми всички начини, по които мога да направя сума 60 от тези число. Ели кошница числа, покажете ми всички възможни начини, по които мога да направя сума 60. И познайте как се прави това. Първо динамичното, след това рекурсия. Да, имаме 8, втори вариант, откъде мога да получим 8? Три варианта, три пъти към рекурсия. Сега трябва обаче да познаете добре рекурсията като метод за пълно изчерпване на някакви комбинаторни, как се нарича? Комбинаторни метод. Добре, тук има малко код, в случая се ползва дикшенъри, разбрах, че без тела имате. Супер е това. Това работи с ключовете, може да са и дава всичко, нали? Значи, същите това. C-Sharp, Java, JavaScript, PHP и всички останали езици. И са CAD-MAP, има Java са CAD-MAP, тъй че няма ни CAD-MAP. Окей, ма, супер, асоциативен масив, ако видим на други места. В случая аз го правя с Dictionary и всъщност фаза в ключа 10, може ли 10 да се получи от първите K-елемента. Тоест, какво правя? Цикъл по всички числа, вземам първото число, второто, третото, нали? И правя всички суми. Това не е как, преди малко как ми е написал. Детайли са, като вземете да ги пишете, т.е. хем са детайли, хем са важната част, нали? И без концепцията не може, поне разберете какво пишете, няма да пишете. Обаче само ако слушате, не седите го изходите, пак нищо няма научите. Така че, моят съвет, отново повтарям, ако искате да бъдете добри състезатели, да ги научите неща, да ги знаете и ги ползвате, побеждате състезанията, вземете сега няколко дни, имате след заниманията и ги изрешете. Поне тези задачи, да съм ви показал. Защо точно тя? Ами, защото първо са обяснени. Мои се спасните видео, да си изслушате. Второ има примерен код, но за това се помъчете да го разберете как работи. Трето, има примерчета, тук е разписано стъпка по стъпка, защото ако тръгнете някоя задача, ето е само текст на кирилица, нали? Нямате тия помощни материали, с които ще стигнете до там. Идеята си развийте мисленето в този вид откриване на рекурентни зависимости, първо част и второ изчисляване на тия рекурентни формули се получават. Рекурсивно. Така, и тук как ги... Тук е обратния... Някакъв цикъл се прави, се задучва в един списък, че тук се получава, че идеят се е получил от едно... Какво беше? 8 от 5? Абе, по-дълго по обратно. 8 виждаме, че сме го получили от 5, отиваме на 5-та позиция. 5 от какво сме го получили, ами от 3 и така нататък. Няма да го пишем, няма да ви прави демо. Така... Друга задача. Подобно на предната, но друга. Сменяме условията на задачата. Условията на задачата става следното. Имаме множество числа и може да вземем от всяко от тях колкото си искаме. Той ще стане как? Същата е задачата практически, но... Как може да я решим? Ами да, идеята е, че значи задачата е за монетите. Казвате, имате 60 стотинки. По колко начина мога да ги разбия на монети от 2, 3, 5 секунди? Тя се е една. Много така хубава задача. Ами, аз казвам, че ако 60... Айде да помислим тази задача. Рекурсивно имаме един параметр само. Ако мога 60, ако знам 30, а ако имам монета 2, имам 60, 60 ще го разделя на 2, нали? И по колко начина мога да разбия 30, съм го сметнал.
Значи, 60 години на 5, на 5 и на 3. Където се раздели? Не, не готили, ами варя, варя ги, да. Варя 2. И ли просите си един параметр на 2? Да. Има 3 цяло пъти минути. Можете ли да видите тук формулата? Я да пробваме за всички да го разпишем Sounds, да видя. Аз, защото не ползвам дъска, ползвам това, защото после на видеото се записва и като рисувам, което пък малко ми затруднява писането. И сега имаме F от числото... Е, само сумата до сега. Хикс. Или която ми остава. Ама, аз би го направил с два параметъра и после ще се види, че единия параметър винаги е минус 1, минус 1, минус 1 и мога ги сметна с един масив само. Защото F от хикс ми казва по колко начина мога сума хикс да я... Ами да, да я разбия. Евентуално, ако искам да правя път, може втори параметър, който да е лист. Имам едни числа nums, които са монетите. Да кажем 2, 3 и 5. И какво правим? F от хикс минус num и... За всяко и. За всяко и. И тея трябва да ги сумирам, така ли? Да. Така ли се пише сума нещо? Все пак. Не съм математик. Тоест, ако имаме 60, по колко начина 60 може да се разбие? Ами, ако сложим двойката, това са броя начини за 58. Здрасти. Ако сложим тройката за 57 и петицата, ако извадим, 50 и 5. Да. Повтарят се. И ти ако си сметнал F от 5 веднъж, но запомниш да го насилиш. И не го смяташ. Спомниш ли си какво знаеш? Не. Когато го смяташ така, ако включиш първо 2 и после 5 и първо 5 и после 2, няма ли да се приятел? Аха, разбрата. Ами... Да, по условие имаш право да повтаряш числата. Не, идеята му е, че варианта 2 плюс 5 е същия като варианта 5 плюс 2 за суми оценно. И тогава може само да спазваме колко числа сте използвали, по колко числа сме използвали всеки вид и става цяло пермутация. За дени си неща. Трябва едно вече да се помисли. Или просто се сортират. Просто се сортират и няма право да взимаме число, което е по-наляво. Да. Ако искаме да избегнем повторенията, може да ги сортираме тези числа и винаги да ги вземем в реда... Не, може да вземем по-наляво. Може да вземем сега. Не, то няма нужда да ги сортираме тогава, коли тук. Винаги вземем по-наляво. Не, аз би го написал с два параметра. Хикс запетая К. И ще питам, мога ли да сметна F от хикс, ползвайки първите K монети? Да, може. Тогава пак ще ме повече памети. Ма то сега пак ще ни трябва два параметра, защото трябва да спазваме кое число ни е предишното, което се добавя от сумата и колко е оставащото сума. Пак са два параметра. Така че от два параметра няма как да избягаме. Аз обикновено, когато решавам такива задачи, правя следното. Правя два параметъра, защото съм по-очевидни формулите. И после виждам, че ако единия параметър само намалява, нали? Всъщност не ми трябва матрица, за да го смятам, какво имам предвид. Ако единия параметър само намалява, това означава, че аз мога да сметна в един масив първия ред. След това от него да сметна втория ред и предния ред и така. И тогава ми трябва линейна памет. Тоест функцията пак е двумерна, функцията пак памет, броя операция квадратична, но ми трябва линейна памет. Компенсиране на матрица. Да. Еми да, всъщност имате двумерна функция, нали така, за да запазите всички възможни стойности, ви трябва колкото са редовете и колоните, нали така. Обаче ако втория ред, за да го сметнете, ви трябва само първия и никой друг, то ви може да вземете първия ред да го сметнете. След това втория, първия да го изтрите вече, не ви трябва. И така може да стане линейно.
Така че аз обикновено не се опитвам с едно, защото пак по-трудно, както той забеляза. Тук се настъпваме на проблема, ама в хоста се повтарят. Да. Тук ви трябва лище химикалче да си направите няколко примера, да си ги сметнете и да видите дали излиза, защото тази задача сега се измислих на момента, нали? Не съм се готвил за нея. Добре, да се върнем една задача, на която имаме хубав пример. И то е следния, да се намерят всички възможни суми, които могат да се получат от тези числа. Например, тук мога да получа 3 плюс 3 – 6 плюс 2 – 8. Мога да получа 8. Така, 3 плюс 3 – вземам 2 монети по 3 лева. Една от 2 и получавам 8 лева. Пример. Тук е с повторение, такова е условието на задача. Пака, в тази задача, по условие, можеш да вземеш колкото искаш бройки от тази тройка. И това няма да се справя. Тогава можеш да получаваш безкрайно много праси, обаче те попитат, можеш да получиш 6. И ти прехвърляш 6, няма да ходиш сега. Тук ти трябва две условия. Ако тези нямат отрицателни, те могат само да растат. И ти какво можеш да направиш? Имаш първото число, минаваш с стъпка 3 и всички, които са там, ги правиш друго. Взимаш второто число, всички, които са там, плюс 5, ги правиш друго. Нали така? Ама до кога? Минитарни суми. Те те интересуват тази сума, примерно 6, мога ли да я получа? Прехвърля ли 6, интересува ли? Не. И това, че са на това въпрос безкрайни ли са, да. Обаче аз го отрязвам. Отляво са ограничени от 0, да. Отдясно са ограничени от тази цена. Нали? Има много разновидности на тази задача. Какво ще стане, ако ни сложите отрицателни? Ще трябва коля бе, доколко? Да, въпросът е, че може да стои. Да става много неприятно става. Доколко? И отговора би трябвало да е такъв. Ма то тогава нямаш ли безкрайно брой вариант? То минус, защото взимаш минус 2 безкрайно. Айде, помисля. Ако имаш минус 2 и имаш 4, тогава взимаш минус 2 много пъти. Или на теория безкрайно брой пъти и след това 4 още безкрайно брой пъти и получаваш някаква сума, която е крапа на 2. Тогава вариантите да си безкрайно. Също ще се получи. Смисълът е такъв, ако тук имаме едно много голямо число и тук е едно малко, може да има смисъл тук да прави един град на свой много пъти. И след това тая и минус единичка, ако имаме, да се връщаме назад. Тогава може да върваме да... И тогава ще стане много неприятно и отговор е такъв. Трябва да сметнем колко на ляво трябва да ходим най-много и колко на дясно трябва да ходим най-много, защото ако нямаме лява и дясна граница, очевидно е безкрайно. Посмятаме на безкрайно, ще ни трябва безкрайно, като тук дърво ще няма такива. Нали, не става. Колко най-наляво може да ходим? Ами... Да, не трябва ли това да се казва от условието, а не ние да го определяваме? Ами... дай да помислим. Защото я че си ялти на хора. Няма друго. Значи, дали ли си тия числа? От минус 1000 до 1000. Айде, от минус 100 до 100. И да питат, може ли числото x, което е и да се получи, като сумираш такива числа само. И отговора, колко ще ходиш, ами... До минус 2 по сумата на получените числа, нещо такова. Нещо е такова, трябва да е. Да. Ама не сумата на повръщането. Може... Защото ти може да взимаш много пъти. Не, ако не е ограничено по условия, задачата май няма решение. Трябва да е по условия. Тая задача май така, като я сменихме, стана много сложна. Добре, да предполагам, че има лесната задача. Не е отрицателна числа и не е отрицателна сума. Можем ли, чрез колко си искаме? Ама имаме монети по 3, по 2 и по 5, колко една кошница безкрайно много. Може да получим 68 стотинки. В България е много простичко, има 1, 2 и 5 и заради това, че имате 1, може всяка сума да получите. Да. Обаче ако нямате монета от 1, ако имате само 3 и 5, какво става? Някои монети не може да се получи. А ако имате монети от 18 стотинки, от 63 стотинки, може да получим 586. Ще става интересна задача. И отговорът е така.
Ето си стави контурни. Ами, всъщност се получава търсения в ширина, което разгледало на обратно също се диалично оптимиране. Защо? Защото може да получим сумата 6, ако може да получим сумата 6 минус 2, или сумата 5, 6 минус 5, или сумата 6 минус 3, нали така? Тогава получим 6. Ако извадим едно от тези числа, и остатъка я получаем. Нали така? И тогава, се получава на рекурсия и полетно си. Не, тази значи много лесна ли не е, да? Но просто е, кое е по-бързо да си поставим на работи, да почта би един сега... Ами ето ви един друг начин, да? Който е ето такъв. Вземе 0, не трябва ли? Защото го пишем, ще видим колко. Защото то си зависи, ако трябва да стоим на работа, ние ще го стоим динамично, тогава паметта, която да. Ще взимаме, няма да е тази, която ни е локалната, а ще е някакво динамично. А то ще да се правим един голям масив и да правим кнапса. Проблем. Защото то си на практика си също като кнапса. Нещо подобно се получава. Тогава ще имаме един статичен масив, който е много голям, ще стане позар. Това, което казваш, е абсолютно вярно. Трябва да видим всъщност тия числа колко са големи. Ако тия числа са малки, ще получим много върхове в първото, но пък ще... Тогава има смисъл да е масив просто. Ако тия числа са някакви много големи, при някакви милиони, и тази сумата е някакви милиони, тогава ние ще имаме много голямо пространство от числа, което обаче не е наситено, нали така? Тоест, ако имаме монета от 160 лева и от 150 лева, нали, те ще вървят с големи стъпки, ще създават много дупки, може би, нали така? Но просто е, че те дупки могат да се избегнат с дърво. Тия дупки могат да се избегнат тази държава. Тези дърво, толи ти трябва това, което ти е една друга клетка. Тя ми може да се стъпкове. Хеш сет или 30. Аз така би го правил, т.е. ако ми трябва да си, който съдържа малък брой, да кажем, до 1 милион числа, които обаче са големи милиарди, аз бих ползвал кешът от тими. Нали така? Кеш. Не знам сега вече на C++. Ви видях вече на мап, който е кеш базиран. И имаме сет, който е 3 базирани с сантир. Така, най-че мап. Имаме сет, имаме кеш сет, имаме unordered сет. И в случая, моето решение е такова. Имаме сет, някакъв вид множество. Сет може да е голям масив, може да е сет кутинт или някаква друга структура. Вземаме първото число и от всички суми, които са вътре в множеството, добавяме всички монети. На втория ход от всички суми добавяме всички монети, на третия ход от всички суми добавяме всички монети. До когато правим? Понеже те не са отрицателни, но като преминем там. Преминем, да нагоре на индекса, дали те са на са. И това е подход от долу нагоре. Тоест това не е рекурсивен, ами казваме. С 0 на брой монети и числа мога да получим. 0. С 1 на брой монети не мога да получим. Те сме получили от 0, добавяйки 4 монети. С... Да, ако сме получили 0, 2, 3, 4, 5 и 7 до момента, имайки тези 3 монети, с още една на броя монета, какво може да получим? Ами 0 плюс 3, 2 плюс 3, всички първата монета. След това плюс 5, втората монета, след това трета. И това вече обаче като броя цикли, това ще се получи. Броя кодове е умножен по броя монети. Обаче това е отрязано от тази сума. Видим ли я? Спираме. И е малко трудно да се сметне по-пълно. Да, правите не ли имам трича прогресия? По нос. Да. Защото първия левел ти е нълслен на нулево. Вторият ти е нълслен на първа, нълслен на втора. Помножават се, да, на втора. И се събират тези нива. И направихте ли имам трича прогресия? Да. При 1 с равно 2 е ясно. 2 на степен левел минус 1. Левел плюс 1. Нещо такова ще получи. При 3 повече става по-сложното. За упростяване.
Добре. И всъщност, това искам да покажа, че, че динамичното има различни гледни точки. Тук стигаме до, знаете ли го, breadth first search. Търсене в ширина. Помниш, метода на вълната. Тук към едно капачето на езеро и то прави ни логични и стига се по-далечно. Първо най-близките вода, след това по-далечното, след това по-далечното. И всъщност тук, тръгвайки от една монетка, за един ход, добавяйки другите монетки, стигаме до някакви суми. Добавяйки още веднъж към получените всички монетки, получаваме още други. И всъщност, оказва се, че BPS алгоритъм на breadth first search е един от начините да смятаме такива функции. Тоест още един начин и по-скоро той ти дава още един начин за bottom-up изчисление. А рекурсивния начин той си остава. Но при рекурсивния начин трябва да пазите, главният принцип е, че трябва да пазите веднъж сметнати стойности, за да ги смятате повторно. Защото това става бавно. И всъщност става вече удар до памет. Ако тук имаме някакви големи числа, как ще направим масив от минус 4 милиарда до 4 милиарда, което или фолс? Не става. Окей, ако са. От минус 4 милиарда до 4 милиарда, ама са малко на добре. Сме сметвали, че са малко на добре. И правим и след. Идва и другия проблем. Таргет са ти някакво голямо и индъкси са ти някакви малки. Ще имаш много интерация, ти имаш ограничен стек. А, в курсата ли? Да. И тогава може би ще си използва пак големи честе, което или е стяло и сега се опишеш, което се отвече. Дай да помислим, може ли стека да е много дълбоко, ами може, ако ти дадат 1 милиард с единици. Да, и 1 милиард да са само единици. Само една единица. Значи това нещо с рекурсия май не е добрия вариант. 4716 итерации. Истината е, че тази задача при достатъчно големи стойности, тя просто не може да се реши. Или не, няма как да го направите. Затова по състезанията така ще го сметнат от журито, че да може да се направи. Тоест, или тия числа ще са ограничени, или това, или по някакъв дълг. В всеки случай мога да се смъкват с тайни микроалгоритми, така че да те прецакат с рекурсия. Еми, често пъти го правят, така че може би рекурсивното, да, рекурсивното е по в този случай е по-лош вариант. Добре, тук има някаква имплементация, която, какво да я гледаме, не е толкова важна. Как ги трупаме сумите и как ги възстановяваме. Ами как ги възстановяваме, ако трябва да получим 20 и имаме монета 5, отиваме на 15. Имаме 15, трябва да получим, имаме монета 3 и се оказва, че 12 е възможно. Ами вземем всяка монета и виждаме, ако я вземем, може да получим сумата. Имаме момент, че трябва да се... И така ходим на сега. Да, ами тук да го прави един лист и накрая го... А, даже не говоря възможно. Ами защото толкова условен ти лист. Това е, че когато се генерира в масива с булчета, трябва да се тръгне от най-голямото посиба до най-малкото посиба, защото иначе като, като към най-малкото посиба добавиш, после ще тръгнеш на по-голямо посиба и ще повтаряш само. Да, да зацикляш. Да, ще зацикляш на практика. Добре, какво ще да ви покажа? А, тук има някакъв пример за рекурсивно. Това е без повторение. Можем ли от тези числа, без да ги повтаряме, да получим сума X, това е това вече написано. Казваме, че... Това е рекурсивния вариант. Или взимаме числото Y, или го пропускаме. Ако го вземем, ще трябва да получим от N, за да предните числа, сумата S минус това, което сме взели. Правилно сума 60, имаме число 5, ако го вземем, трябва да получим 55 от предходния, именно за нас това. Това май го разглеждахме вече, аз изпреварих малко нещата. И стигнахме до следващата задача. Трябва ли да правим пак пауза? Не, аз имам други съобщения. Ако искате, до към 12 трябва ли, нали? Аз си може две задачи, тая и раницата. И раницата ти е същото субсет. Еми, тя е обобщение на всички. Това вид задача, малко да го кажа. Където имаме някакви по-множества и трябва. Добре, продължаваме тогава.
Сега, следващата задача, която е класическа от динамичното оптимиране, е следната. Имаме два стринга. Два стринга. И трябва да намерим такъв трети стринг, който се съдържа и в първи, и в втори. Ето сега имаме два ABC, не знам си какво, BC, BA, се съдържа BC, BA. Тоест, ако от първия стринг има някакви букви и от втория стринг има някакви букви, кой е най-дългия стринг, който може да получим? Ако си имам той, няма буквата и резки буквата. Да, то се получава една матрица, ще е нарисувам. Тук гледам за всички, защото ти сигурно се решава тази задача. Другите познати ли на тази задача? Да. Разбирате ли условията? Значи има два стринга. Да. От първия трябва да стримим някои от буквите, но или повече, и да получим нещо. Ага. От втория това трябва да стримим някои от буквите и да получим нещо. Да. И това нещо трябва да е два. Да. Тоест търсим низ, който се съдържа в горното и в долното. И в двете едновременно. И е най-долу. Това е условието на задача. Секунда. Обещаната ротация е съмирана колко за това е лево десен. Това бъде дирига само тази лига. Пътя ще се отива друг. Презентацията е верна, са основно да има тази дирига само. Добре, аз пак не бъдам. Добре. Добре. Мерси. И така, тук има някакви дефиниции, че няма се занимаваме. По-скоро ето така. Какво може да се направи в тази задача? В тази задача може да се направи матрица. И да кажем, да запишем буквите от единия низ, ето тук. Я да пробвам с жълтичко. Ето по-ново голямо ве. И другия низ, ето тук, по вертикал. Т.е. ако имаме пеше и гошо, тук ще напишем П, Е, Ш, О, Г, О, Ш, О. И най-общия О, Ш, О е най-дългия низ, който съдържа и двете, например, в случая. Така. И какво казваме? Всъщност, тази задача, ако така я нарисувате, тя се получава като най-ред, вземе и тоя. И той зависи от предните три. Защо зависи от предните три? Защото аз казвам, можем че... Можем да вземем и двата, можем да вземем само единия, примерно само от горния низ и само от левия низ. Да. Нека да дефинираме функция f от x, y. F от x, y е най-дългата подредица, която може да се получи от първите x символа на първия низ и първите y символа на втория низ. Тоест, ако имаме гош и пеш и х е 3, y 3, от гош и пеш колко мога получа най-дълги. И после мога да кажа от гош и пе или от го и пеш, всички варианти. Отрязвам първите х букви от гош и първите y букви от пеш. И колко е най-дългото, което може да се получи? Тук имаме няколко варианта. Ако хиксата буква съвпада с игреката, това се приеме Ш тук и Ш тук, тогава ще е 1 плюс... Нали така ще стане? Плюс 1 и F от Y. Тогава ще е 1 плюс F от Х без 1, Y без 1. Ако буквата Ш на позиция Х има Ш в едното и на другото Ш, значи получаваме тази буква Ш, едно плюс е това. Втория вариант е, нямаме съвпадение. F от Х минус 1, Y. Макс. Или F от Х, Y минус 1. Тоест, или прескачваме от едната буква отгоре, или отляво. И това, ако си го нарисуваме сега визуално, ще се получи, че за да сметнем ето това, ни трябва горното, майче имаше оранжевичко, лявото и горното по диагонал. Я да пробваме е така. Тоест, за да сметна това, ми трябва горното, лявото и ето това. Трудният момент не е да как да го сметнем. Смятането става лесно. Факт с рекурсия или по както беше много най-язна. Много прилично, но най-язна, че да тръгнеш отгоре-ляво и ходиш отдолу-дяло. А пак се връща. Удобно.
Да. Може да ги сметнеш ред по ред. Как му... Но номерът да видиш, че да се сетиш да ги запишеш в матрица, нали? Тоест, тук се получава двумерно. Пак, пак имаме оптималната подструктура, както е философията и теорията в динамичното оптимиране. Тоест, за да сметна задача с размер хикс, вече съм сметнал хикс без едно. Далее, имаме два низа. Значи трябва да е задача на хикс и грек. Логично е да, е на два параметъра. И това, го наричат двумерно динамично оптимиране. Защото имаш две размерни стена, е по единия низ, другата е по другия. И вече как може да ги сметнеш? Може да сметнеш първия ред. Ето така. Ако сметна първия ред, той зависи само от лявото. Нали така? Ако след това мога сметна това, защото то зависи от горното, от ей това и от това. Ако съм сметнал и мога ги смятам ей така. Ако съм сметнал всичките, това зависи от горното, което вече съм го сметнал, от това, което вече съм го сметнал и от лявото, което вече съм го сметнал. А бе, за тези думи, хора по редове, хора по колони и смятам. Това вложени цикъла и елементарно. И всеки път, когато съм взел тая стойност, как мога да разбера, ако имам тези стойности, значи получавам матрица от числа, която паза най-дългата редица, колко е дължината на най-дългата редица, завършваща в ето тая буква по хикса и тая буква по игре. И двете трека вече черна си. Така, и всъщност аз за да го сметна това, ако искам само числото, ми стига линейна памет. Съгласни ли сте? Да. Ако задачата е, колко е числото K, което е дължината на най-дългия низ, който го има и в гоше и в пешо. И в двете. Тогава мога сметна първия ред, не да сметна втория, забравяйки първия, нали така? Така, сега въпросът е, ако обаче искам и самата думичка, като буквичка. Какво правя? Аз трябва да отида в някаква клетка, и да знам предходната, и да знам, че тук съм дошъл от тук, и аз да сменя цвета. И от тук съм дошъл от тук, от тук и тук. Ето това ми е решението, нали? 1, 2, 3, 4, 5, 6 букви. Ако 6 ми е... И тогава какво правим? Ами ще ми трябва май цялата матрица. Ако е нещо да измисля? По-оптимално, да спазим за всяка клетка стринга, който е бил мачнат едновременно и си пазваме един ред и да си пазваме цялата таблица. Mm-hmm. Без нищо. Защото има варианта да си направим клетката да ни пази число и стринг. И тогава ще ни трябва пак един ред. Да, бе. Айде го помислим. А ще ни трябва един ред с стрингове. Ами не чак. Един чак на практика е по-малко от един. Значи един може да пази. Най-дългия стринг като стринг, който се получава тук. Да. Който ти се дължи на стоимостта на клетката направи. За мен този вариант е по-добър. Защо? Защото ти не винаги имаш съвпадение. Тоест, в единия случай пазваш винаги N на хикс на игре. Нали така? В смисъл, дължината на един, по дължината на другия, толкова на брой интифер. Нали така? Да. А в другия случай пазваш, ти можеш да го направиш колкото е по-късия. Да. И във всяка клетка пазваш стрингче, което е дълго, най-много, толкова колко са редовете отгоре. Нали така? Но обикновено е по-малко. Тоест, в нормалния случай, ако имаш 1 милион, ако имаш 1000 ласа и 1000 ласа, стринговете по-често ще са по-малко от 1000. В смисъл, в повечето случаи ще са... Дали ще е стринки нищи, смисъл на листа, където има гласата и парната? Въпросът е, че не може... даже и тапал. Въпросът е, че ако ти трябва, че тази задача с линейна памет май не може да се реши, нали така? Е, защо? Ами защото имаш линейна памет стрингове, ти е квадратична памет, нали така? Ако трябва да пазим обратно сега? Говоря, ако трябва да възстанови оригиналния низ, нали така? Защото ни... Въпросът е, кой ще е по-тежко от свет? Или просто се правите един тест, ви се тест. Добре, тук не си говорим с теми само, обаче не успяхте да разберете за какво си говорим.
никой не казва. Да, говорим за как, имайки дължината на, на низа, който може да се направят първите хикс букви от единия входен низ и от първите игрек букви от другия, как да възстановим оригиналния. И всъщност как го възстановяваме? Знаем, че за да получим буквата Ш от Пеш и Гош, сме взели Ш. Нали? И може да отидем на позиция П и Го, на МВ за едно по едната, на предната по Х и предната по Y, по диагонала. Нали? И така назад, назад, назад връщайки. След това се получава нещо като дърво ли се? Дърво на обратно, обратно, с обратни линии. Точно дърво се получава, само че с обратни линии, към всеки точки. Дърво не разклини обаче. И всъщност се получава някакъв път, който е нагоре, от тия двете, но насам. Ако ходим наляво, значи пропускаме една буфа и отиваме в лявата колона. Ако ходим нагоре, по диагонал, значи взимаме тази буфа. Нали? И въпросът е, че за да пазим тези линкове назад, ни трябва квадратична памет. Нали? Така? Ако са 1000 букви и един лист и 1000 другия, ще ни трябва 1 милион такива линкове на обратно. Което от към памет може да е проблем. Значи, към брой операции, алгоритъмът винаги ще е квадратичен. Съгласни ли сте? В смисъл, че функцията има 1000 на 1000 стойности и трябва да ги сметнем майче всички. Това няма ли какво е смисъл квадратно? Ако се сортира това, дали запазвайки индексите и се стигне? Не знам. Не ми е познато, може и да има. Оценка на такъв начин. Да си пазим индекса на буквата в клуба. Ама това са стигнали нещо. Това ще си стигнал да се връщаш назад. Ама ти трябва да сметнеш всички позиции. Съмнявам, може ли не? Не, да. Може би е лока, но не да. И тук въпросът е, че това нещо може да се сметне ред по ред. Да сметне първия ред, защото той зависи, всяка клетка зависи от горната, лявата и тази по диагонала. И всички се сметнете при линия. Ако сме сметнали първия ред и ги почнем колона по колона, нали, когато дойдем на една клетка, горната вече е сметната, горната лява е сметната и лявата вече е сметната. Защото и си говорим ред по ред, после колона по колона, значи предната колона вече е готова и предния ред е вече готов. И така може да сметнем, да направим изчислението на тези дължини на матрицата с числа с линейна памет. Нали, знаете, че процесора обикновено има повече процесор, отколкото памет. Нали? Тоест, без проблем може да извъртим 100 милиона операции. Там е някакъв няма. Да кажем, но 100 милиона памет обикновено няма. И то 100 милиона лонга, което са 800 милиона байта, обикновено няма. Това 800 милиона са 80 мегабайта. Или грешно смятам. Така че в много задачи ще искате да намалите паметта, помакай да правите малко. И със същия брой изчисления. Ако обаче искате да отпечатате самото решение, ще ви трябва памет. И сега въпросът беше, че ще можеш да пазиш на този ред целият стринг, кой е най-дългия стринг, кой може да се получи от първите 7 букви от единия и си първите 3 букви от другия. И кой е ми пазиш от такъв стринг? Там ще имаш операцията съединение на стринг, което според мен е това. Добавянето от взетия класан, ако го падеш като някакво лище. Например, чакай, ако го падеш като вектор, да. Класанка добавяна отзад. Аз лично бих си направил матрицата и това е. Ако няма да падат, другото, просто ако ползвате стрингове като тип данни, те са по-бавни. Добавянето на стринг, нали знаете, не знам дали знаете, ако имаш стринг от 1000 букви, и трябва да добавиш още една. Какво става? Началото. Заделяш 1000 една на друго място в момента и ги прехвърляш. И това е хищният дълг. Той ще се получи една трета. Не имаш оферта, ти използваш линк лист. Който си най-дълг. Ако ползваш линк лист от букви, свързан с писък от букви, да, тогава ще си стане. Да, ще да ходиш. Ама пак паметта. Ама ти тогава
Практически пъдната сеща и квадратична. Въпросът е, че при таблицата ще трябва да ти е заделена ли в една линия, докато при един лист ще ти е по-диамична. Това е положението. И когато ти е диамичен? Ми, с матрицата ми се строя, че е по-бързо. Защото няма да имаш стрингови апарати. Може. Те много пъти, при някакви много древнички разлики в интерпретацията, можеш да удариш два пъти по-бавно. Нали се, защото само работа с вектор, представи си на вектора му заделяш предварително 16 байта. Да не знаете как работи вектора? Заделя си. Вектора заделя малко повече, отколкото му трябва, за да може да ресайтва. А линк листа всеки път заделя ново. Тоест, той може да ресайтва колкото си иска, бързо, обаче не повече пара, защото ако един линк повече. Ако имате 1000 елемента, ще имате 1000 елемента плюс 1000 линка. А не само един. Тоест, не са си да. Винаги има плюсове и минуси. Еми добре, тук съм разписал формулата, някакви как може да се смята рекурсивно, в случая с рекурсия го смятаме, не е голям проблем, би трябвало да работи. Но наистина ред, може ли смятаме ред и след ред по ред, или колона по колона и ще стане май по-лесно. Тук е някакъв пример за печатане. Няма да разглеждаме, но обзето е това, което е на картинка. Ходим, тук са 5, тук са 4, ходим нагоре, после всеки път гад пърме и така, печатаме буквата и търсим. Добре, иска да стигна и до последната задача за днеска. И тя е задача за раницата, все пак, нали, тук е динамично оптимиране на по-начално ниво, говорим. Не е някакви rocket science неща. Задачата за раницата е някакъв си голяма класика. В момента, в който я научите, ще видите, че много от задачите са частен случай. Например, тия неща, някакви правихме с монетките, нали, разбиваме сума, много приличат на раницата. Каква е тази задача за раницата? Имаме една раница. Влизаме в една стая и имаме предмети. И може да вземете един телефон, струва примерно 500 лева, пък тежи 200 грама. Една мишка и тя тежи 200 грама, но струва 20 лева. Да натрупваме максимално стойностни предмети, без да превишаваме 15. Тоест може да сложим 12 кг и да се направи оптимално. Сега някои ще тръгнат с гриди, ще кажа, че вземаме най-ефективните предмети. Кои са те? Ами тия ред тежат малко, които струват най-много на килограм, не? Телефона. Един килограм телефони струва много повече от един килограм мишки. Най-добре. Да. Да, не, обаче това би станало, може да цепим телефона на парчета. Ще вземем най-скъпия предмет, най-ефективният предмет. Ако не се събира в раницата, ще го отрежем малко. Нали? И това, ако беше ябълки, хубаво вземаме 1 кг ябълки или 10 кг ябълки. Нали, обаче предметите обикновено са неделими. Тоест, или вземаме целият телефон или не го взима. Ако не ако взимайки телефона става 16 кг, ми да става. И вече имаме различни варианти на тази задача. Те може да са дробна задача, тя е малко по-гадна. Тоест, ако раницата има 15,763 вместимост, какво може да правим? Ми дробните числа ги умножаваме по някаква константа, всички ще така ще да станат цели и решаваме да станат задача. Това е някакъв такъв начин. И това е винаги, когато имате дробни числа при динамичното оптимиране, нали? Там имате матрица от някакви индекси. Единият начин е да не работя с матрица, да работя с множество. Тоест, кеш ще е дабл или от плоск. Или кеш на. Или на. Да. Другия вариант е да умножите по константа. Според случая, щете се внимателно условия. И така, това е условията на задача. Гриди алгоритъма не работи, защото се прецакате. Нали? Взимате някакъв много плъс предмет и той ви запълва примерно 10 кг много ефективен предмет, обаче да станете 5, няма какво сложи. А може да се окаже, че взимате един предмет за 7 и за 8 кг и пълните таблицата, те и двата са по-капави от този 10. И така може да се прецакате с това гридито. Всъщност знаете ли какво е гриди? Алчен алгоритъм. Нали? Гридито е вземе най-готовото за момента. Нали, как да стигна до гарата, ами хора по най-широката улица. И като има кръстове, ще тръгвам по най-широката улица. Къде трябва да заведе в центъра? Или повечето пъти не мога в центъра. Нали? Защото в един момент
се окажа, че по-тясната уличка отива до една карта по-широка. Грижите обикновено не работи. Има случаи, в които работи, но по изключение. Динамичното оптимиране работи тогава, как може да разделим на парчета и какво правим? Казваме, ако тази раница е 15 кг и вътре сложим един 4 кг предмет, нали? Тогава получаваме задача за един предмет по-малко, първо, и по-малка раница. И в нея ако сложим някои от оставащите предмети, ще получим задача с един предмет по-малко и раница, която е с случая 4 кг по-малко. И така, рекурсивно, някак се е очевидно, нали, в този ред на разсъждение, че задачата се стеснява, че по-малките задачи са от същия вид и така нататък, така нататък. И всъщност, ето към описанията, нали, имаме N айтъма, те имат цена C, CI и тежест WI и общата цена трябва да се максимизира, а пък капацитета да не се надвиши. И отново тази задача как я решаваме? А, тук има много хубаво примерче, 15 кг и всъщност се вижда, че ако вземем тук има предмет, който е 0 и има цена 20, него винаги ще го вземем очевидно. Сега тук ако имаме отрицателна тегла, ще стане интересно. Може би трябва да вземем всичките, без да замисляме. Нали така, защото те само помагат. Освен ако раницата няма. Да, значи ако имаме отрицателна тегла, вземем ги всички. Ако имаме 0, ги вземем всичките. И оттам нататък ми се решава. Когато вземем отрицателната тегла, разширяваме раницата. Това е малко абстрактно, нали? Вземаме телефона и раницата почва да се събира повече, отколкото преди я взем. Малко приятно, това е трудно. И така, значи там го решават. И цената. И всъщност трябва да направим таблица с всички възможни цени и всички възможни тегла. Колко памечен трябва, ако трябва да го решаваме това? Ами, сумата на всички тегла, по едната размерност, нали? Не, броят предмети по едната размерност. И размера на раницата. Да. Добре, дайте го пробваме да го напишем. Да, тук има варианти. Аз май ги разказах в началото. Integer Maxa, когато се може да дели предмети. Когато може да ги дели предметите, ако ми алгоритъм работи идеално. Взимаме най-ефективния предмет, в смисъл най-как да го кажа. Целият на килограм предмет. Слагаме го като можем. Ако е много голям, го режем. Стрелна телефона. Така. Целочистената е по този начин. Когато не е integer, т.е. ако имаме предмета тежи 1,763,20,0312 кг, нали? Тогава тук почва да става трудно. Т.е. тази задача, да, много интересно е, че ако отидете в Wikipedia и тия задачи, дето са решават и ги дадат по олимпиадите, ги водят МПП-ни. МПП-ни е нещо много плашещо. Нали? Там е в теория на изчислимостта, това са едни задачи, които не могат да се решат с полиномиален алгоритъм. Демет с два приложени цикла, просто казано. Упростено казано. И всъщност, тук ти обясняват как била МП пълна и не знам си каква, обаче ето тя е decision проблем, било полиномиално, МП complete, може ли в обем V, както е. И става, че че има динамично оптимиране и почти винаги по олимпиадите стигаме до ето този вариант на задачата, в който имаме вместимост и цени, които са някакви смислени числа, така че вместимостта е да кажем число от 0 до 100 000 или до 1000, нещо смислено, не е много голямо. И броя предмети също не е много голям. И всъщност броя предмети по капацитета ти дава паметта, която ще трябва. И всъщност броя операции, които ще трябва. Това се пираш 1 милион предмети и 1 милион цени. Няма. Вижте как смятате в днешно време, колко операции прави, колко тайми ми дава. Зависи от начина. Какво пише?
от една до няколко секунди, нали не повече от няколко секунди? Не повече от една. Да, около една секунда. Една, дава ли се една? Дава ли се едно и пет, дава ли се две, ама не повече. За една секунда колко операции? 10-8 или 10-9. Нещо такова. Тоест 1 милиард, не 10-9 или 1 милиард. Същия това да ми. Ама това е хубаво да си го знаете, аз на времето си знаех. 30 милиона ми е максимум. Това. Тър, аз като се състезавах, тайм лимит никога не се даваше. А нещо би ти е много, беше живота. Ние ни даваха тайм лимити и ти се смяташ и колко операции правиш, попадеш повече от 30 милиона, значи трябва да намериш друг алгоритъм. Това беше. Аз така смятах, като аз се състезавах преди много години беше. И не съзнае, той сега не съзнае колко е бъдство на компютър. 10 на 8. 10 на 6 е 1 милион. Да, не 100 милиона. Ориентировачно. Тоест по 1000 по 1000 ще го... 1000 по 10 000. О, 100 000 по 1000, това не е. Нещо такова. Тоест мога да реша 100 000 предмета, не. 100 000 капацитет и 1000 предмета, нали? 100 000 капацитет може да се оптимизира. Нещо такова. Добре. И сега, как решаваме задачата за раница? Отново трябва да измислим формули. Формулите, които измисляме, са долу-горе такива. Казваме, каква е най-голямата цена, която може да изкараме. Ако напълним фразата някой измежда първите и на брой предмета, в фразата с капацитет C. Тоест подреждаме предметите един до друг. И аз сега да пробвам да чертая. Имаме предметите. Така. Първи, втори, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Имаме предметите. Те имат цена, CI, имат тегло I. И аз казвам, че F от I запетая C ми е колко. Ако взема първите и предмети, т.е. ето тези да кажем, от тия предмети, колко най-много мога да изкарам, ако раницата ми е C. И тогава извеждам ето тези формули, че всъщност или взема и тия предмет и получавам цена, ако имам, да, или взема, абе, нареждам и предмети един за друг, и всеки предмет или го взема или го прескача. Тоест, ако в 15 кг раница трябва да пълня едни предмети, или ще трябва да прескоча поредния предмет и да напълня и да взема предмета в раница C, пак 15 кг, или взимам предмета, което ще ми генерира цената на ития предмет, и в останалите килограми, 15 минус и тия предмет, който да кажем 4 килограма, в останалите 11 килограма, слагаме първите и без един предмета. Това най-лесно, между другото, така на дъска по-трудно се обяснява. Най-лесно се обяснява на едно лишене. И слушай, си кажеш, имам предмети от едно до едно. Един до друг. Ето така. И ако взема ето този предмет, или го прескачам и взема най-голямата цена за останалите, или го взимам и взимам най-голямата цена за останалите, но вече раницата ми става по-тясна. И се получава всъщност функция на две числа. Едното число винаги расте от името с едно, а другото се расте по-надолу. Тоест, по едната размерност слагам предмети. Така ще се получи, нали така? По едната размерност слагам предметите от 0 до N, предметите, а по другата размерност слагам размера на раницата. И примерно в раница 15 кг
до първите 4 предмета е някакво число. И то се пресмята чрез раница, да кажем, 12 кг и пак. Тук трябваше да е много, да, нагоре беше, нали така? Тук щеш да е 12-4, а тук ще е 3 предмета, да кажем 8. Ето така се получава. Знаеш, едната размерка си имат предмети, аз казвам това. От първите 3 предмета, които имам раница 12, колко ми е най-плата стойност? Ами, или вземам третия предмет, или го прескачам. Ако го вземам, раницата ми намалява от 15 на 8, т.е. той да кажем 7 кг, вземам от тегло и вземам най-хубавото в по-малка раница, с по-малко предмети. Или раницата ми или го прескачам този предмет и раницата остава същото тегло, тук май съм го бъркал, тук трябва да е 15, нали така? Те, не, в едната посока. Не, така си, горе. Ама тук трябва да е 15. Тук трябва да е 12, а тук трябва да е 15, пак и да се остане. И освен това, нямаме ли диагонален вариант? С 3-8, примерно, и да добавя предмет, който е 7. И си имаме до 4-15. Не, то едното го няма. Ти имаш само диагонално, нали така? Когато намаляват ти предметите и стават 3, не може да се... и теглото ти намалява, или нагоре предметите остават същите, но капацитета намалява. Не, пак още имаме един предмет по-малко и същото капацитет. Ако скипнем нови. Ще не съм го нарисувал. Може да имаме. То не е ли поне се просто се обясни като една предма си за какво е таблица? За хляб всяка. Ами аз това се опитвам да обясня, че е хубаво, когато тръгвате поне в началото, да го мислите като таблица. И после като видите формулите и като видите, че винаги предната стойност е минус едно, това означава да не да, бе, це е твой трудно за разбира, защото ако ти е... Просто мислене. Ако един си тек и само гледаш, мога да направя големина 5 и да. Предмет, който сега е 8, означава, че мога да направи големина 13. Въпрос на гледна точка, да. На тебе ти е по-лесен ориен начин. На мен е, защото съм свикнал просто и... Може би си свикнал, да. На мен лично, аз като съм учил динамичното и като съм го решавал, винаги съм тръгвал в двумерното. Варя се формулите. Ето вижте сега. Тръгнал съм от двумерното. Варя се формулите и виждам, че винаги е минус едно, нали? Да. И това е означава, че ние параметър много нормално. Защото не е винаги е минус едно, нали? Някой път прескачаш на по-надалек. И тук означава, че ти всъщност можеш да направиш, да сметнеш първия ред и да сметнеш всъщност с първия предмет. Ако имаш само първия предмет, всички размери, нали така? Значи, аз трябва... Тук би било хубаво да имам дъска. Може ли повече? Ако имаш... тук са ти предметите. Взимаме първия предмет и смятаме с него всички капацитети. Нали така? И попълваме някакви числа. След това взимаме втория предмет тук и смятаме втория ред. Всичките капацитети до сега, плюс този предмет, може би също ги получим. Значи този предмет или го вземаме, или го вземаме. Ако не го вземем, си остават старите. Остават старо. Опираме с това. Ако го вземем, взимаме и сам. Взимаме тук в ляво малко, нали така? Взимаме наляво елемент, който вече било, който вече знаем, че може да получим. Тоест, тая тук клетка или се смята, прекопирвайки тая, или се смята... Или ето така, да. По-голям. По-голямото от тези... Те е нарисувано обратна строка. Да. По-голямото от тези двете. След това идваме до третия предмет. Пак правим едно масивче. И ето тая клетка, я смятаме от тая. Тоест... Прескачваме предмета, и взимаме същия капацитет. Или взимаме предмета и капацитета е
с минус теглото. Да. Така, и сега трябва да възстановим кои са предметите, пак ще ни трябва да бъдем пак, сещате ли са? Да. Тоест, пак при всички тия задачи, аз защо тръгвам от двойната рекурентна формула с двата параметра? На мен лично, може би те разсъждаваме някак си ми е по-лесно. Тоест, казвам, ако от първите хикс ни предмета трябва да сметна капацитет C, ако не взема предмета, значи от всички предмети без текущите трябва да напълня пак също 15 кг. Или 15 минус теглото на предмета, 9 при 8 кг, за първите и минус 1 предмета, плюс цената, която съм взял за текста. И като видиш, че те са минус 1 минус 1, мога много лесно да го сметна с едно масивче. Всъщност това едно масивче, или ще едно масивче, или ще са две, които No. Смятам втория, ето първия го изтривам. Но в повечето случаи може да се сметне само с един. Тук няма може да видим, нали? Не. Тук не мога. Взимаш горния го имаш, като търс, прибавяш към него онзи там, който е наляво. А ти не ги смятам, че трябва само левите, да, защото не хочеш. Горният е в клетката, другият ти трябва. Тоест можеш само с един масит, нали? Да. Да. Ами, ако ти трябва... Пак да кажа, аз така го правя сега, това начин е по-хубаво, защото ти си свикнал да мислиш от линейното към двумерното, когато не стане. Ако ми трябва да си връщам, си пада на всяко клетка на двумерното, едно вектор, че откъде съм дошъл. Примерно, от кои варианти мога да дойда? Да, само защото ще ти трябва двумерно, нали? За да получим раница 12 първи 4 предмета, съм взял да кажем четвърти. Да. И след това ти ще отидеш в позиция примерно 8 кг и вече първите 3 предмета. В смисъл, не можеш с линия на памет да го направиш. Или ще трябва всяка клетка да правиш списък. Ако ти трябва обръщане, не можеш с линия, ако не ти трябва... Да. И тук вече задачата, която могат да ви дадат, са много. Първо, проверимост. Може ли от тези предмети да напълним 15 кг? Или може ли някакъв интервал? Втори вариант. Тежести. Втори вариант. Да, втори вариант на моите дъте. Дай ми най-голямата цена като число. Числото C, което е най-голямата число, цена за 15 кг. И тя е всъщност mass price от 15 за тая е. Теми за то, теми почват изнова. Третия вариант е, дай ми самите предмети, които правят 15 кг. И тук обаче предметите могат да са няколко, нали? Тоест, мога да взема няколко различни множества предмети. Примерно телефон плюс мишка може да струва толкова и да са 15 кг, колкото маркер плюс е това да кажем, плюс 100. Може да имаме няколко решения и тогава вече четете условията. И ви казвам, намери най-малко решение. Тоест, първо вземаш предмета с най-малка стойност, нали? Интуитивно много лесно се дефинира най-малко решение. Позредиш предметите, най-левия предмет, ако можеш да го вземеш, го вземаш. Ако не можеш, го прескачаш. И тогава пак ще стане. Проще ги следваш отдавна ясно. Другото, което могат да ти дадат вече е някакво усложнение. Ако има няколко решения, извади решението, което да... Ако има няколко, изведи ги всичките. Тогава... Смяташе това. Не, ако има няколко, изведи ги всичките. Ами, зависи колко са. Всъщност, да, въпросът е, ако ти кажат, изведи всички решения на задачата за раница с 15 кг и тези предмети, дали не е пълна. Отговор е такъв, зависи от решението. Тоест, при някои входни дати ще стават експоненциални бройки. Тоест, тук сложността на алгоритъма зависи от това колко реда имахте задача. Което е валидна задача. Тоест, от гледна точка на теорията, това е пълна задача. Защото могат да кажат капацитет 100 милиона и само предмет с по едно. И ходи пълни, нали? Имаш много варианти, нали? Имаш първата единица и втората единица, или първата единица и третата единица. Нали? Представете си, имате 1 милион предмета по 1 кг и ти казват, напълни ли 500 хиляди. Значи всяко по-множество на 500 хиляди измежду този 1 милион, които са мои достатъчно много. Комбинации. И си тогава се правя, че е препълна. Да. Обаче аз ако сложа такива предмети,
при които има три решения, всичко е окей. Така че не го... Пак зависи аз по-друга. Не може случи е некомплит, иначе... Да, и тема ти казвам, отключавате всички решения. Това директно означава, щеки условията, означава, те са достатъчно малко. Задачата е, значи автора има авторско решение. Ако то печата 1 милион лева, ще му отнеме време по 1 милион. Нали така? Не може да отпечатаме 1 милион числа, за време по-малко от 1 милион. Значи, той директно ти казва, че броя решения са достатъчно малко. Така че имайте го предвид, това е скрито ограничение в задачата. Нали? Обикновено задачите имат ограничение. Броя предмети са до 10 000. Теглата на предметите са числа от 0 до 1000. Нали? И т.н. Обаче отпечатай всички възможни съвкупности предмети. И това означава, че броя такива са разумни. В смисъл, да кажем, няколко. До 1 милион. Защото вие не трябва това броя решение, нали? Те все пак пишат по... Ами, входа и са да са по-малки от проста работа с това, нали? Трябваш. Тоест, задача, която изкарва повече от няколко хиляди реда искат е рядкост, така ли? Ви трябва да е така. Поне аз се правя задача, да направя задача, която изкарва 1 милион реда. Това ще натвари джит, ще натвари тестване. Не би го направил. Добре, ами това нещо вече го разказах и ето някакъв начин, по който ги смятаме по редове. Минаваме през всички капацитети и вътре минаваме през всички. Ако правите го, това са ми айтъмите, само ще съм си го направил по-ще айтъм, който има точка price и точка capacity и точка weight. И какво правя? Изчислявам max price, по хикса редовете са ми айтъмите, а по y надолу са ми капацитетите. Това не е ли? Не да знам, защото съм го преди години това към него. Това е май доста грешно, трябва да се почва по капацитетите, които има в границата. Не. Това запълва само първия ред. Чакай, това не е всичко. Това пълни първия ред. Взимам само първия предмет и попълвам капацитетите за него. След това ходя по айтъмите и за всеки айтъм, т.е. поредовете по айтъмите, нали както бях нарисувал преди малко. Въпрос на имплементация. Човек нарисува ли си го, нарисува се, че значи те са двете неща, които един състезател трябва да взима. Едното е алгоритмични скилове, т.е. да разбирате концепциите, да мислите, да измислите. И второто, не по-малко важно нещо, е кодинг скилове. Т.е. това, някой ти го нарисува на реше, на мой го изкориш за 10 минути. Второто става много писане, уверявам. Много писане. Порешавате го. Аз лично бях маняк, когато бях на вашата възраст, какво правях? Ходях на училище по форма, защото трябва. Па и то беше лесно. След това, след обед решава 2-3-4 задачки и съм от тренера повече. Е, сега 2-3-4 за изколко са сложно, не е образно казано. Но всеки случай, между 100 и 500 реда на ден си пише години. Така, може да ли ти там нещо? Да. Те се занимават с алгоритми, нали? На времето съм се занимавал. Сега се искам да ми кажа какво е най-силният алгоритм на света. Е, да. Друго е най-силният. И най-бързият, както се. Е, зависи от това. Най-бързият и най-мощният алгоритм на света. Това е все едно как е, кой е най-умният човек, нали? Не, все едно да ми кажете кой е най-мощната класа, кой е най-същ. Не мисля, че право да се прави. Да кажете, това е най-мощно, какво е най-мощно? Да кажем, че един от така мощните алгоритми е това за автономно шокиране на автомобили. Наистина, сериозен алгоритъм, сложен, решит. Сложен. Сложен. Алгоритъм, а сложен ли трябва да бъде? Според мен алгоритъм трябва да е просто. Да, да. Добре, това с най-добър алгоритъм относително. Има някакви категории алгоритми. Във всяка категория има най-добър. Да, това е не е много уместно. Все едно
да кажем кой е най-успешният човек. За един от тях. Трябва да имаме измерна. Те имаме измерна единица. Парите ли са мерят успеха? Сълкъва се. Чакъва ума се не достане. Не, не се различи. Моята гледна точка, най-успешен е човек, който... Може да кажа и друго, което се мен, обаче жените в момента не е потенциалното. Да. Така. Всичко се мери. Ами, това е за раницата и тук има как се възстановява, за да възстановя... В случая аз пазя цялата матрица, т.е. пазя... За раница с всички възможни размери от 0 до 15 и за всички предмети от 0 до 5 предмета, колко най-голяма цена съм получил. Имайки това нещо, аз мога да ходя след това по матрицата по начин подобен на тоя. Нали? Ако знам, че моето решение ето тук, или съм го взел от тука, или съм го взел някъде от тука, или съм го взел някъде от тук, да кажем, или ей така, и виждам откъде съм дошъл. За целта ми трябва двумерна памет. Тоест, имайки таблицата на Етия Макс Прайс, за всяко и под 0 време за 2, за всяко цел 0 на максимална капацитет на раница. Тоест, ако съм решил, значи за всички възможни раници, за всички... за първите един предмета, два предмета, три предмета и така до N, за всички размери на раницата от 0 до 15, аз имам цялата информация, с която мога да изведа и кои са точно предметите. Как? Ами, ако знам, че раница с 15 предмета съм е напълнил за цена 200, търся такъв предмет, ами проверявам дали последния предмет съм го взел или не. И тук може да се получи тръпвам от 0 от N, лице, от най-дясната, от долния десен ъгъл и ходя нагоре. Трябва да се нарисувам, мисля, че не ми е хубава презентацията, но като кок може да го разгледате, няма да ви е проблем. Тук е си шарп е направил самарито, той си има лед, цена е да си поед числа. Друг въпрос, помоля да задам, извинявам се, ще... Питай, да. Колко пари на кой трябва да свържи на операционна система? 1 милион. Аз нищо трябва да няма стоя. Е, значи... Значи няма да има много неща. Трябва максимално просто и здраво. Значи максимално просто и максимално здраво. Да? Тези, които се пишат, не са здрави, са словани, трябва да бъдат просто. Като са просто, ще правят много малко неща. Това не си виждал от доста, значи по-добро, като съм доста съм видял. Може да има и по-добри, но не знам. Ти може да бързме някакъв да преща. Оля? Така... Някои други задачки, класически. Знаете ли как работи Linux Defer? Да. Смята разстояние на левия штайп или те наречения Minimum Edit Distance чрез динамично оптимиране. Сам задачата е такава. За да сменим една буква с друг, струва 5 лева, примерно. За да изтрим една буква, струва 2 лева. Аз го давах една задача. Помните ли си? Да. Задача, тя много прилича на... Тая задача е частен вариант на ето тая. Имате два низа, нали така? Представете си две програми. Искаме да видим какво се е случило в тях. Например, че някой изстрил един ред. Нали това е диф? Знаете ли това е диф първо? Да. Имате два текстови файла и ви казва работа. Така, как го правят? Ами имате два стринга, нали така? Да. Имате операцията изтриване от единия стринг три някакви букви. Деме, тук ще ходи наляво, ако три от тоя, нали така? Тук ще ходи нагоре, ако три от другия стринг. Операцията insert, инсъртва нещо, което всъщност insert в единия низ от гледна точка на дива и като делит в другия. Така се получава. Така. Ако сложа някакви букви тук,
все едно от другия, ако ги е имало, и съм ги изстрелал обратно по операция си. И всъщност Дифа работи с така. Иска да ви покажа просто, че има Левен Стейн Дистанс алгоритъм. И се получава такова нещо. Само като видите нещо такова, директно си мислете за динамично оптимиране. Тук на пръв поглед изглежда плашещо, но левенштайнското разстояние между два стринга е всъщност броя операции стил заменям буква една с друга, или изтривам буква, или изсъртвам нова буква, така че от един миг да получа другата. Или примерно от светлин петлин ми е едно. Смея една буква. От светлин светин пак е едно. Изтривам буква. От светлин до яло е много повече, нали разбирате? Къде се ползва? Това ми за autocomplete, за спелчек, нали така? Спелчек, какво прави? Ти си написал една дума, он я роби в речника и смята разстоянието. Това, което си написал, първо си написал сретин, отива и гледа, светлин, разстояние 3. Светло, разстояние 12. Явор, разстояние 160. Кои ще подскажем най-близки? Сещате ли се? Ето ли се запознаем? Динамично оптимира. Ама чакай да свършим. Само да се запознаем с тебе, може ли? До сега съм човек в класа. Аз съм Владимир. Владимир Станков, ти си Светлин, ако аз те познавам. Ти си идол на моите колеги. И нали си информатик? Да, да. Аз съм математик, знаеш ли? Само ще те питам, понеже си информатик, колко задачи има в информатика? Според тебе колко са задачи? Безкрайно много. 200. Едната е за търсене, другата е за сортиране, други задачи няма. Добре. Точно толкова. Хубаво, ние май трябва да свършим, а? Да. Еми... Какво? Става ли да се вземе презентацията? Презентацията, видеото, защото записвам видео, както и тези файлове, това са на C-Sharp всички имплементации, и всички задачи, които ги гледат, има на изходени, нали? Както ето тези, разписано, нали, лапче, стъпка по стъпково разписване на задачите, само че пак там са на C-Sharp, приема за раницата. И едно от решенията, нали, в случая мисля, че е рекурсивното, всички тия неща ще ви кача на... Сега ще видим къде. На инфос ли къде ги качваха? А ако някой иска... Ако някой иска да вземе една флашка, ще му и копна на момента, за да не се бави. Добре. Закривам. Айде сега вече време.